Слава да бъде на името Ти, Господи, и благодариме Ти, че ни събра и Твоя следовет на молитва да се срещнем с Теб, началника и извора на живота. Господи, молиме Те да погледнеш милостиво към всички нас, да ни простиш, да ни помилваш, каквото съгрешихме с думи, с мисли, с дела, с поведение. Господи, помилвай ни. Молиме Те, Отче святи и праведни, погледни на нас през кръвта на Господ Исус Христос и приеми ни, помилвай ни, чуй молитвите ни и изцери ни и благослови ни и остани с нас, Душе святи, и ръководи това събрание. Ние изповядваме, че без Тебе, Исусе, нищо не можем да сторим и затова имаме нужда от Твоята благодат. Имаме нужда от благодат за молитва, благодат за говорене, благодат за слушане, благодат за хваление. Господи, помилвай ни, слава Тебе, благодариме Ти, молиме Те да опазиш това събрание. От лъже Христи, антихристи, магьосници, гадатели, Господи, Ти знаеш, че се намират и такива човеци, които обикалят църквите, особено около Възкресение Христово и по празниците, за да пречат. Ние Те молиме тия човеци да ги докараш до покаяние, да ги срещнеш, да ги изобличиш, да им се откриеш, да им отвориш очите, да видят кому служат и къде върват. Ние Те молиме, Господи, да защитиш Твоите агънца и Твоите овци, да ги опазиш. Господи, благослови всички ония, които през тия празнични дни ще Ти служат, ще проповядват, ще Те хвалят, ще постят, ще се молят. Господи, благослови страната ни и народа ни. Ти виждаш, че България е объркана, не знае на къде да върви. Хората не знаят какво да правят. Ние Те молиме, Господи, Ти да издигнеш мъже и жене с чисти ръце, непорочни сърца, освободени от грабители, които стават все повече и повече. Господи, освободени! И всичко това е поради това, че сме забравили името Ти. Молиме Те да вразумиш бъдещите управници, да се застъпят за вероучение, децата от малки да се научат на ум и разум. Молиме Те и за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Молиме Те за Ионита. Изцери я, Господи! Помилвай я, трудно е да пази диета. Молиме Те за Лидия в Америка, съвършено изцеление. Молиме Те за Кръсто и семейството му. Молиме Те за Коста, помилвай ги. Молиме Те за брат Петко. Молиме Те, Господи, за всички други, които са по чужбина, там, където са в далечни страни. Благослови ги, помилвай ги, пази ги, помагай им, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те за тия, които са в България и са измъчени. Господи, изтормозени от нечестивия, защити такива семейства. Молиме Те, Господи, за Любослав, помилвай го, смили се за него. Молиме Те за Кристина, помилвай я, Господи, смили се за Твоя дом. Молиме Те за сестра Сарка в болница и бъди с нея там в болница. Молиме Те за Димитър, разреши проблемите му. Молиме Те за Красимир, разреши проблемите им, Господи, в работата. Молиме Те за брат Георги и техната работа, благослови, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, Господи, остани с нас. Молиме Те, Душе святи, Ти да ръководиш това събрание. Имаме нужда от директна връзка, изобличавай, поправай, насърчавай. Господи, изцерявай в името на Исус, слава да бъде на името Ти. Поклон на Твоето свято име, свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Така, може да седнете. Ходи, България, хорам дигнете ръце, огня пази България, хорам молете се, огня
491. Бурите житейски нявга паднешни. Пътите, когато покриват облаци, спомни всичко, що Господ ти е дарил и ще видиш колко благ към теб е бил. Забравяме много често да си спомняме за Неговите милости. Да паднеш ли пътя ти, кога покриват облаци, спомни всичко, що Господ ти е дарил и ще видиш колко благ към тебе бил. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. И ще скъпли твоята душа гнети, и нямна грижа, нямна те смути. Милостите Божи спомняй си тогас, и ще го възхвалиш ти в ползи час. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те всорил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Богатствата на тази земя, смислей за небесните съкровища, всяка твоя нужда Господ ще снабди, само тихо уповай на Него ти. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те всторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Духом гледай на Христа, Божия сила побеждавай тук скръпта, памета си милостите му пази, тъй от рада ще намериш пътя си. Милостите Божи припомни, всички по-отделно повтори, припомни си, що е те сторил, и ще видиш колко благ към тебе бил. Следващата, 492. С Христа да съм и радост. Христа да съм и радостно, е радостно, е радостно. Той води нас на пазбища, на сочни пазбища. О Христе Исусе, ти мене изкупити, верен приятел, вечно мощне си. Той Дух Свети нам изпрати, нам изпрати, нам изпрати душата ми, само живи и чудно ме кръсти.
514. Жив е той. Наближава Възкресение, да. Жив е, жив е, смъртта той победи. Жив е, жив е, Господ пак се яви. Тази месец не се
Господ. Ти си Всевишен Цар и Господ. Създал си всичко, Господар си. Ще сложите ли там? Не става ли? Тя трябва да е на прозрачно, брат, те трябва. А, на прозрачно не може. И следващия път трябва да я направи. Брат Иване, да ни кажеш нещо. Заповядай. Да ни насърчиш. Нека да бъде слава на Бога. Слава на Господа. Първото нещо, което искам да кажем. Миналата събота този брат проповедваше тука, а ти беше тука с духа. Духом съм тука. Тука беше. И слава на Бога. И ти чувствах, че беше тука. Сега искам да прославя моя Бог. Аз не съм, бех на 78 години, но сега не съм на 78 години, а сега съм бебе на 6 дни. Моя Бог ми даде живот в понеделник. От 12 часа връщам се на обед, отих за вода за жена ми, минерална, и вече се прибирам до блока в Козба, наредени чували от покрива се ги пъргаля буклуци, къде, че правят ремонт. И аз не бех на тротуара, а си вървех по улицата отдолу. И изведнъж един камък такъв голем, 40-50 кила, как си вървим, до една пегел, до мене. Паднал ни камък из ръка. Моя Бог ми даде живот. И аз съм длъжен да го прославя, както пише и Словото, и в мрачната долина на смъртта да вървиш, и аз ще бъда с тебе. Верни са тия думи на моя Бог. Верни са и истини. Затова му благодаря. Това не е за пръв път за ма избавил Бог от смъртта. И че с една кола пътувах, кога бех обостар, за Видин. И пред Видин, едно село Видбол, шофьора се повлече по една котка и скада сгази котката. А вътре при него беше директора на Вида фабриката и на величията началник по кабината. А аз бех отгоре при шевните машини. От Михайлоград до Видин духа напираше и се молише. Викам, какво лепо ще стане. Изведнъж пре колата иде оне милиционера. Какво правиш, бе, жив ли си? Викам, що бе? Е, па какво що? Не виждаш ли, че сме се обърнали? Не виждам, викам, не усещам. А боли ли те нещо? Викам, нищо не ме боли. Абе, какво не те боли, бе? И аз си виж тук ръката, че ти е разцепена цялата и кръв тече. Викам, не ме боли. На първата такова, че спреме да се превържа. Стигнаме обидим първата поликлиника, близнаме, той нали, е властен човек и се разположи. Но забрави да ви кажем, отида веднага от екисето, четири бола до караха, а някаква колата издърпаха като кибрите на кутия. И привързава ми ръката, сябика, трябва да ти ударим една инжекция против тетанус, що е опасно и може да има лоши постоянец. Викам, аз съм евангелист, аз съм вербаш. С такива работи не се занимавам. А как така? Чти за ръката. Викам, нищо не възмирам. Че подпишеш на протокол,
че отговаряш. Викам, аз не отговарям. Исус Христос, моя Бог, Той отговаря за мене. Дайте 10 листа, че ми напиша, но не давам ежекция за ми. И те ми даде един протокол. Написава и се тръгава. И не само тази катастрофа, брата и сестри. Отвиден съм. Толкова наводнение имало в града, кога съм бил малък. Колко пъти съм се забил. Майка ми ме изкарвала от скелето. Веднъж минах през един шлеп. Може да знаете кой е шлеп. Голем един. Отидох да плувам Дунава Слобостари 5. Нямаше кораб да ме закара. В Румъния отивате се, вика, че ви вземе значки, че ви вземе грамоти. Всичко, вика, няма кой да ви закара. Е, какво да правим, айде ми се къпеме. Отиваме да се къпеме от Дунава. 12 часа на обед. Майка ми на колене се моли. И Господ ти казва така, моли се за чадото си Иван. И тя се моли. Имах едно дете само. Това 63-та година ли беше? Не помня. И аз се пъргам по водата и течението му гръбна и ме вкара под шлепа. И като ме вкара под шлепа, и аз не изгубих надежда. Главата ми почна да се бие така по железото и целата беше тук кръвясала. Свърши ми се въздуха, пинах малко вода и продължих. Карах малко, плавах въздоле под след. Не излизам. Пинах още един път, трети път. Вода. И вече ми се свършва се въздухи всичко и излезнах. Като излезнах от шлепа, върнах се отзад за кормилото и се качих на кормилото. А от тук додоле бех мъртвец. Целия бех посинел и си бех се отишко. И един колега обостар вика, ако не беше твой Бог, кой да беше от нас, всеки щеше да се избик. Но твой Бог те запази. Той не вярваш, пияница беше. Но тия думи Бог му е дал, те ги казал. И не само тогава, кога бех малък, не знаех да плавам, следвали две картуни тикви. Къде растат по градините. Една от тук, една от тук. И с тях плавам. И брат ми се смели. И на средата на Дунава ми се отвързват отзад. И картуните остават да си плават. И аз викам, Асене, Асене! Давим се! Нема вика се даваш. Продължавай да пляскаш ръце и крака. И аз ще занесем картуните. И така стана. И той път ме спаси Бог. Великите Божи дела. Сега да ви кажем как върши Бог чудеса. На този същия вход го чистих много време, но го напуснах. Само заради един лош човек там. И сега, този лошия човек казал на сина ми, нека да дойде баща ти да ни чисти хода, викам. Много не ми трябва. На толкова съм години, малко ме е друга работата и текне. Исках да ви кажем как Бог върши чудеса. Той се закана, сега ще се бием тебе. Аз имам те, бием тебе. Двама пияници беха, той е един друг. Тебе ще се прибием. Има те бием. Оли ми към, я остави човека. А сега, ела да ми чистиш.
Кой върши чудесата? Той е Бог. Трябва да сме му благодарни винаги и да знаеме, че Той се грижи за всеки един от нас. Той не е оставил никого, мили брати и сестри. Той няма и нас да остави. Той иска едно, да му служиме верно и предано, да се пазиме от греха и от сатана. Той ще ни бъде винаги за крилата, винаги защитата. Друго чудо да ви изповедам, което Бог извърши по четвъртък. Карах една перална на отпадъци с една количка, а по тротоара плочите разбити така. Играеше количка. Закараха вече там, предадох и отивам на касата за ми плащ. И като държим листа, ръката ми почна така да прави. Да се парализира. И от тук надоле почувствах вече как почва да се сващам и да се парализирам. И дадох бележката и се помолих. И викам, Господи, не искам да бъдем така парализиран. Аз знам, че за Тебе няма невъзможно. Аз вярвам сега, премахни това за Твоя слава. Брати и сестри, не ви лъжим ни нищо. Бог ми е свидетел. На минутата всичко се махна. Ни ръка почна да ми трепере, ни нищо. Върши Бог чудеса. Върши Бог и сега Той търси сърца, с които да работи. Той не гледа на лице, както ние човеците гледаме. На човеците да угодим. Бог люби всички еднакви. Българи, цигани, германци, каквито ще да са, Той не гледа на лице, Той гледа сърцето, как е разположено към Него. Нека да бъде слава на Господа. Пребързвайте в молитвата. Молитвата е гаранция за небето. Една песен пее. Непрестанно се молете и това е гаранцията, за да ви се отвори небето. Мили брати и сестри, словото е верно. Бог е обещал, че ни приеме. Той обича всека една душа. Една душа е по-скъпа от целия свет. Светът ще изгори, всичко ще гори, каквото са работили. Тук чада вашите ръце. Това е верно словото. И Бог за това всичките обича. Иска от нас само едно. Винаги да се покайваме. Винаги да бъдем в дух покаян и никога укаяни. Той е, който ни води, който ме преведе през смъртта. И съм жив, защото нашия изкупител е жив и той дава живот на своите верни чада. Да бъде благословено името Господне. Амин. Ето брат Иван си припомни, че Бог му е сторил някои неща. Припомни си, що е те сторил и ще видиш колко благ към теб е бил. Много пъти и аз съм бил така на косъм. Обръщали сме се на горско лънецата, без да има проблеми. Един път до мене падна една тежест. Един беха дигнати вилиците там на един мотокар или електрокар или беше. Тежестта закача тук ватата на ватенката ми и я скаса.
Представете си, тия тежести, ако беха панали върху мене, ще ги остана на пестил. На милиметър, но Господ ни опазваше. Така е било. Благодариме му. Сега знаете, че малко се разболех и дадох вратичка на дявола. Помислих си един ден и казах, абе толкова много болни, защо има толкова много болни? Ами сигурно Бог от време на време праща некоя болест на некой човек да си почине малко. И дявола чу. Айде да си починеш малко. Обаче няма почивка. Кашлям, кихам, обаждат се от Америка, една жена там. Лидия, брат Петре, една година и половина се влача, не мога да хода, хода по чекръкли и такива да ме въртат, нищо не помага. А лекарите ме снимат там на стенери, на не знам какво, открили петия прещан, че се движи. Не мога да хода, какво да правя? Лидия се казвам. Лидия, вярваш ли, че Словото Божие е верно? Вярвам. Ами то казва, праща Словото си и то ги изцерява. Вярваш ли, че Исус се казал, ако двама се съгласат да поискат от Отца нещо в моето име, Отец ще им даде. Вярвам го! Айде да го поискаме. Ай, какво да правим? Ми викам, аз ще поискам, па ти ще кажеш амин. Тя живее на Тихоокеанското крайбрежие, сигурно до там са, не знам, 10 000 или 20 000 километра. Ние си говориме по телефона. Господи, Исусе, ти си казал, ако двама се съгласат да поискат нещо от Отца, ще им бъде. Отче, святи и правени, Творецо и Господаро на Вселената, ти си отблизо и отдалече. Сега твоята равиня Лидия се мъчи там в Америка. И цария. Толкова и тя. Амин. И на другия ден се обажда, казва брат Петре, скачам, тичам, играя, навеждам се напред-назад, рипам, карам си колата, нема проблем. Обаче, кажи го там, на Болина Ливада, защото ние ви слушаме. Ето казвам го, ама съм била толкова глупава, вика, една година и половина да не смея да ти се обада. А защо не смея да ми се обади? Защото са се намерили човеци да им кажат, не ходете на Болина Ливада, не ходете при Петър Велев, не ходете при Пламен Петров, не ходете при Илия Миланов, ние знаем, че тия човеци са грешници. Не ходете! И затова човеците не ходят. Обаче, аз ли я изцерих? А сега вие ми кажете, тя е на 10 000 или на 20 000 км от тук. Нито съм я докоснал, нито съм я помазал, нищо. Само сме се помолили. И затова ви казвам сега, като се молиме тук тия бележки и ги представяме пред Бога, и ще се помолим по същия начин. Ако го вярвате, го получавате. После, айде пак се наредите, айде пак да се молиме, айде пак да ме помазвате. И пак няма резултат, защото, защо? Защото не го вярвате. А то трябва да се повярва. Но аз не съм изцерил, защото много пъти съм казвал, не мога да изцеря човек болен от хрема. И себе си молодица. Обаче Словото е вярно. Праща Словото си. Бог всемогъщи. Чува молитвата ни. Ние си по телефона се молиме. Една на 10 000 км. Аз съм тук. Отива молитвата горе. Господ поглежда. Ставай.
петия престен се движел и не може да ходи. Еми нема петия престен, не се движи. Защо? Защото Бог е. Бог е всемогъщ. Обажда се една сестра от Пещер. Брат Петре, имам проблеми, давай да се молим. Почваме да се молим по скайпа, тя почва да хърка, да пищи, да вика. Накрая вика, освободена съм. Е, тук е по-близо до Пещера, сигурно е 150 км. Или по-малко, или 200, 150 км. На другия ден се обажда Ивана, добре съм, нема проблеми. Нямам проблем. След нея се обажда сестра и брат Петре, къде се събирате? Добре сме, слава на Бога, няма вече тая болест. Беха изложили шизофрения докторите. Изчезна болестта, нема проблеми. Всякото се обади, трябва да й кажа, ако е пенсионерка, да върне парите и да не взима пари. Щом като е здрава, край с болничните. До тука. И така нема почивка. Почивка, като си преминем от този свят, тогава ще има почивка. Не давайте място на лукавия, защото той веднага действа. Веднага. И сега ще се молим за малката Нора и уважа се по търъв. Аз да се отида при Господ. Отрече се от домите си. И как да се отричам? Защо? Там е добре, тук само са зли хора около мене. Тия ме ядат, ония ме заядат, тия ме клепат на началници. Да си отида при Господ. Викам, за да си отидеш при Господ, тялото ти трябва да бъде да се разруши и душата да излезне. Тогава ще отидеш при Господ. Отричай се от думите си. Добре, ще се отрича. Абе, отричай се! Отрекох се. Не знаеме понекога какво говориме. И оттам си патиме. Оттам си патиме. О, да си умра, о, да си отида при Господ. Еми ще умреш. Ще умреш като искаш. Нема почивка. И аз се панах на тая въдица и искам почивка. Нема почивка. Почивка. Но слава на Бога, благодаря на Господ, че Господ действа. Такава диагноза, инаква диагноза, нали, личната лекарка по телефона, аз чувам. Устата ми изговарят, Буенос Айрес. И какво ще правя сега Буенос Айрес? Той е столицата на Аржентина. Какво да правя тази Буенос Айрес? Господи, какво значи сега? Не мога да хода в Буенос Айрес, да се моля за Буенос Айрес. Буенос Айрес. И аз викам, а какво значи Буенос Айрес? Хубав въздух, чист въздух. Това значи Буенос Айрес. Излиза на чист въздух. След малко, fresh air. Fresh air, питам. Джери, какво значи fresh air? Чист въздух. Чист въздух. Излизате на чист въздух, бе хора. Е сега, гледаме, минаваме през всичко, се е раззеленило. Миналата година ходихме тук по-миналата. Еди миналата ходихме един-два пъти до Витоша. Аз имах високо кръвно. 100 и не знам колко и 80. 100 и 90. Отидахме до Копитото, върнахме се, край на високото кръвно. Край! Разбирате ли какво става? Ходене! Обаче християните в неделя са на църква, събота на църква, неделя на църква, кога да ходят на екскурзия. Ами, когато могат, излизате в парка там, какъва беше Борисовата градина, парка на свободата. Не на свободията, ама на свободата. Мех една братовчетка, тя е преминала, вечето и Царство Небесно. Една зима, студ, около 5 часа, снег до колене, я гледна в петицата, тя на 80 години. Къде сте тръгнали, бе? С още една вратуча. Отивам, вика, на разходка. Каква разходка в този студ?
Абе сега, търгуй с нас. Минаваме там. Лъвов мост на следващата спирка. Слизаме, тръгваме по пътя там по алеите, терачистене. Ходихме един час, запотихме се в студа. Айде, вика сега да се прибираме. Това го правиме всеки ден. 5 часа сме на разходка. И в тая разходка, вие знаете, когато ходихме горе по Витоша, че в тая разходка имаше общение, имаше разговори, имаше въпроси, имаше отговори на тия въпроси. За съжаление, Павел и Яни решиха, че трябва да се отклонят. Отидаха там в Луковит, тя отиде в Луковит, решиха да не идва, той почна да идва. Беше си заключил в една стая там, не дава никой да говори с него, ние се молихме на вратата. След това се освободи, дойде тук, молихме се, почна да ходи на Бачо Киро, на други църкви. Сега изчезнаха пак. Защо? Защото там ония хора им казали от Луковит, не ходете на Боли на Ливада, тия не са в истината. Те проповядват друго благовестие. Кое благовестие ни е проповядва? Матея 1 глава до Откровение 22 глава. Това благовестие проповядвам. Това е благовестие. Друго благовестие. И дошли и тия хора там от Луковит при една сестра Галина. Тя ги грижила се за тях там, ранила ги, поила ги. Тя болна, едва стои на краката си. И накрая вика тия сестри, лежаха тук един месец, тръгнаха си и като отвори гардероба всичките ми дрехи навързани на възли, навързани на възли, навързани. Какво са прави тия брата и тия сестри? Какво са прави тия сестри? Непознати хора, не ги приемайте. Така е по Библията. Така казва писанието. Писмо. Писмо от епископа. Той е човек и християнин, такъв, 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 може да го приеме. Ама брат Димитър казваше за дошъл един такъв и казва, сега ти трябва да ме приемеш, да ми измиеш краката, да ме нахраниш, да ме напоиш, да ме напоиш, вика, защото така като правиш, нали, може да приемеш някой ангел. А майка му казала, е, хубав ангел с чибука в устата. А той пушел с лула. Ангел с лулата. Разбирате ли какви ангели може да дойдат да ви се представят? И така стигнахме 22 глава. Последната глава на Новия Завет. Ще почетеме. И не знам после какво ще кажете, как да продължиме. Да почнем от Бития ли след това или пак от Матея 1 глава. Ако почнем от Бития, ще кажат, ето ги, те почнаха Стария Завет, значи проповядват друго благовестие. Малко от Бития, малко от наред, по-малко. Сега брат Димитър продължава, нали? Той не е... Той до Ефесяните ли стигна? И продължава. Натам ще стигне до Откровение и той. Ще си продължаваме Новия Завет. След това ангелът ми показа река с вода на живот, бистра като кристал, която извираше от престола на Бога и на Агнето и течеше сред улицата му. И от двете страни на реката имаше дърво на живот, което раждаше плод 12 пъти, като даваше плод всеки месец. И листата на дърветата бяха за изцеление на народите. Нищо проклето не ще има вече и престолът на Бога и на Агнето ще бъде в небето и неговите слуги ще му служат. Те ще гледат лицето му и неговото име ще бъде на челата им.
Нощ не ще има вече и не ще има нужда от светене на светило или от слънчева светлина, защото Господ Бог ги осветява и те ще царуват до вечни векове. И рече ми, тия думи са верни и истини, и Господ Бог на пророческите духове прати ангела си да покаже на неговите слуги това, което трябва скоро да стане. И ето и да скоро, блажен който пази думите на написаното в тая книга пророчество. Аз Йоан съм, който чух и видях, паднах да се поклоня пред нозете на ангела, който ми беше показал това. Но той ми рече, не дей, аз съм съслужител на тебе и на братята ти пророците и на тия, които пазят думите на тая книга. Поклони се Богу. Още ми каза, не запечатвай думите на написаното в тая книга пророчество, защото времето за изпълнението му е близо. Който върши неправда, нека върши и занапред неправда. Който е нечист, нека бъде и занапред нечист. И праведният нека върши и занапред правда. И светият нека бъде и занапред свет. Ето ида скоро. И у мен е наградата, която давам да отплатя на всеки му според каквито са делата му. Аз съм Алфа и Омега, първият и последният, началото и краят. Блаженни, които изперат дрехите си, за да имат право да дойдат при дървото на живота и да влязат през портите на града. А отвън са псетата, чародейците, блудниците, убийците, идолослужителите и всеки, който обича лъжата и лъже. Аз, Исус, изпратих ангела си да ви засвидетелства това за църквите. Аз съм коренът и потомък Давидов, светлата утренна звезда. И духът и невестата казва, дойди, и който чуе, нека рече, дойди, и който е жаден, нека дойде, който иска, нека вземе даром водата на живота. Аз свидетелствам на всеки, който слуша думите на пророчеството в тая книга. Ако някой притури на тях, Бог ще притури върху него и язвите, написани в тая книга. И ако някой отнеме от думите на тая пророческа книга, Бог ще му отнеме дела от дървото на живота и от светия град, които са описани в тая книга. Оня, който свидетелства за това, казва, да, наистина и да скоро, амин. Дойди, Господи Исусе, благодата на Господа Исуса Христа, да бъде със светите. Амин. Така, може да седнете. Не смееме да прибавяме, нито да отнемаме сега, но виждаме, че всичко това, което Йоан пише, се изпълва. Само нещо ще ви кажа, и идва време, сега има безплатно проверка за рак по кожата. Много хора се готват за морето. Много хора се заблуждават и мислят, че като отидат на морето 15 дена, зимата няма да боледуват. Обаче тия мои приятели, дето ходиха по 2-3 пъти на морето, цяла зима са болни. Значи и това не е, и това не е гаранция. Но пише в Божието Слово, слънцето ще ги гари, гори, и човеци ще прехапат езиците си от болка, но какво ще направят? Ще се покаят ли? Няма да се покаят. Няма да се покаят човеците. И тук има пак един черен списък, който апостол Йоан повтаря за човеците. Кои са тия псетата? Апостол Павел пише в Филипяните, злите работници. Псетата са зли работници.
които идват и казват, трябва да се образвате, трябва да пазите събота, трябва да пазите това и това, иначе няма да влезете в Небесното царство. Ние ще го прочетем Филипяните 3. Това са хора, които проповядват образване. Трябва да се образвате, трябва това да правите. А вие знаете, че има една специална глава в Деяния на апостолите, 15 глава, където се събраха върховните апостоли, това е първия събор на апостолите и там се реши какво да правят езичниците. Да се образват ли? Няма нужда да се образват, защото Христа Исуса нито образването има сила, нито необразването има сила. Но да се пазват от тия неща, да не ядат кръв или кръвнина, или както в България се яде кървавица, защото ние не знаем какво става, когато хората ядат кървавица и после оле ги нападат разни бесове. А тя се продава по месарниците. Да не ядат кръв, да не ядат удавено. Удавено, значи удавено във водата, некое животно е паднало в Искара или в Дунава и се е удавило и те го продават. Ама кръвта му е вътре в него. Да не ядат удавено от вълци, от кучета или нещо удавено, нали, да го е удушило кучето или да го е удавило. Да не се яде това. Да не се яде идоложертвено принасяло на идоли, както някога имало, вие знаете, от Деяния на апостолите, велика Диана Ефеска, не знам коя в Ефес, разни богини, фалшиви, за съжаление и тук плъснаха един идол на центъра на София и сега се чудят тия седесари, защото хората не искат да гласуват за тях. Бог ги отвърли! Защото те служиха този идол в центъра на София, което символизира Иштар, богина на магиосниците, Нике, богината на гръцката богина на победата, Нике, Афродита, богина на проститутките. Това символизира центъра на София. И това е, вика, Света София, искаха да пишат отдолу Света София. Кога Света София? Как ще пишат Света София, па се отказаха след това и решиха, айде, това ще бъде символа на София. Кажи, брат. И пак са се подиграли. Долу на постамента има закачени трите християнски символа. Сърцето, котвата и кръста. Краката на идола. А те са символи на вярата, надеждата и любовта. Там ли има място? Пак подигравка. Какво да ги правим? Езичници! И там е центъра, вижте сега. По-надолу е синагогата. Евреите не трябва да се кланят на езици. По-надолу е джамията. Не се кланят на идоли. По-натам е католическа църква. По-отгоре е православна църква. И точно там цвъкнаха този идол. Идолопоклонници няма да влезат в Небесното царство, може да са президенти, може да са министър-председатели, това е истината. Пазете се от псетата, пазете се от злите работници, пазете се от поборниците за обрязването. Поборници за обрязването. Защото ние сме обрезаните, които с Божия Дух се кланяме и се хвалим с Христа Исуса и не уповаваме на плътта. Не уповаваме на плътта. Какво значи това? Действия, извършени от плътски усилия, за да се спасим. Поклонения, палиме свещи или нещо друго правиме, или даваме курбан или нещо друго, с плата го правим. Не може и да се спасите с упование на плата. Как се спасяваме? Как? Трета глава Иоанна.
Никодине, ако не се родиш отгоре, няма да влезеш в небесното царство. Как може стар човек да влезе в утробата на майка си да се роди? Ако не се родиш от вода и дух, няма да влезеш в небесното царство. Така се влиза. В небесното царство сега една лъжа се проповядва в православната църква, че когато се кръщава човек във водата, той се новоражда. Ма това не е верно. Той просто се кръщава. Той се кръщава. Това ние не го отричаме кръщението. Но не е новорождение. Ако той е кръстен във вода, ние знаем преди 9 септември абсолютно целият народ се кръщаваше във вода. И комунисти, антихристи, фашисти, не знам какви всички антихристи се кръщаваха. Наред. Обаче беха ли новородени? Не. Не може новородения да пуши слулата и да вика новороден. Не може да се напие като прасе и да се търкаля в калта и да вика новороден. Не може. Той трябва да стане новотворение. Трябва да стане новотворение. Ако не се родите отново, няма да влезете в небесното църкво. Поборници за образването, зли работници. И да се обрежеш, плата обрязваш. Плата обрязваш. Е, обрязани са мюсулманите тия на Неджибе там родата. Обрязани, ама играят комар. И не могат да се търват комара. Или пушат марихуана. Еми, не са новороден. Щом пушиш марихуана или наркотици и не можеш да се откажеш ни от цигари, ни от алкохол, не си новороден, не си свободен. Ти си роб, защото който върши грах, роб е на греха, а роба не влиза в небесното царство. Синовете влизат, освободените, синовете влизат в небесното царство. Робите не има да влезат. Освободени от други грехове, сексуални грехове. Не могат, и щом не можеш, нали, обадиха ми се там едни някакви мъже, ами ние, аз сме хомосексуалисти. Ами събудите в ада. И какво да правим? Молете се Бог да ви освоим. Това е, това вика е, какво беше? Така Господ е виновен, той не е създал такива. Не ви е създал такива. Не ви е създал такива. Как ги е създал? Какво пише в писанието? Понеже не пожелаха да приемат истината, за спасение на душите си, Бог ги предаде на извратен ум. Да вършат това, което не прилича, да се оскверняват. Бог ги предаде, защото отхвърлиха благовестието. Отхвърлиха го и казаха, не ни интересува. Не ни интересува. И сега, какво да правят? Аз съм свидетел. Иска да се самоубие, един младеж. Кажи, дай ми ножа тук, служил ножа на корема си. Дай ножа. Не, не мога да живея така. Мъчи ми такъв хомосексуален демон. Е, дай ножа, не бой се бе, Бог ще те освободи бе. Нема да бе, ще те освободи бе човек. Освободи го Господ. Тук има човек, който е свидетел за това момче. По женица има дъщеря. Освободи го. Ама пожела да бъде освободен. Ако не пожелая, няма да бъде освободен. Защо ги предаде Господ на извратено ум? Защото не искат да признаят истината. Отпърлят истината. Не искат да признаят. И като не признават, отиват там. За да, защо? За да бъдат без оправдание. Предложили ви се истината. Предложите. Не искате. И като не искате. И така. Отново един черен списък апостол Йоан ни предлага и това са идолослужители и така тия човеци. Какво трябва да правим, ако сме в този черен списък? Има отговор. Покай се и остави греха. Изповядай го, остави греха. Не го ли оставиш, няма да влезеш в небесното. Защото пише тук, че нищо нечисто няма да влезне там. Никакъв грах няма да влезне в небето, защото
небето ще стане грешно като земята. И така, чародейците, кои сте чародейци? Магиосници, гадатели, врачки, екстрасенси, всичко това е в тия чародейци. Чародейци, няма да влезат. Какво трябва да направят магиосници, гадатели? Еми, четеме в Ефес, какво направиха в Деяния на апостоли, 19 глава. Донесоха книгите си и какво направиха? Изгориха ги в краката на апостолите и се покаяха и станаха нови души, нови творения. От тия магиосници църквата в Ефес, хората се покаяха и станаха нови творения. Ако някой се занимава с окултизъм, с врачуване, екстрасензорна корекция, не знам какви други гадателства, багети, гадание по луната, по звездите, по облаците, всичко това е чародейство. Няма да влезат в небесното царство. Аз го вярвам, че е така, защото това е Божие Слово. Трябва да се покаят, трябва да спрат, трябва да изхвърлят тия книги, чародейски или там астрологически. Аз съм свидетел на тия три жени. Ксения, Снежана, Здравка, болни, лежат, майка с две дъщери. Едната спи така, на колене, на лакет. Не може да легне по гръб. Целият гръбнак ушипен. Рамената артрит. Лекарите казват, късно сте дошли. Късно сте дошли. Майката е парализирана. Другата и дъщеря, главоболие, страхотно главоболие. С какво се занимавате? С астрология. Пишеме хороскопи и ги разпространяваме по църквите. Нали? Телец, овен, не знам какъв, лъв. Ве не сте нито овени, нито лъвове. Вие сте човеци, бе хора. Разпространяваме ги. Може да ги изгорите. Може. На терасата запалиха, изгориха. Бог ги цари. Ксения, Бог ги цари. Нема ги шиповете, нема артрита. Главоболието го няма. Здравка Петрова, парализирана. Стана, изправи се, изправи се, започна да ходи, Господ ти говори и каза, сега когато си освободена и царена, искам много да ме хвалиш и да свидетелстваш за мене. Отидаха и казаха на един архимандрит, Петър Велев дойде тук и ни нареди да изгориме тия хороскопи. Молихме се и Господ ни цари, няма да ходите при това Петър Велев. Той проповядва друго учение. Кое е другото учение? Че астролозите няма да влезнат в небесното царство. Това не е друго учение. Това е истинското учение. Това проповядвам. Няма да влезнат. Екстрасенси, няма да влезнете. Магиосници, няма да влезнете. Ще пищите отвънка. Магиосници, гадатели, врачки, няма да стане. Няма да стане. Един ден на пазара, ама много народ се е натрупал. Викам, какво става тук? Ми вика, тук една жена, брой глупаците на София. Какво прати? Ами гледа им, вика на Боб. Но опашка се наредили и тя им гледа на Боб. Преброяват, вика глупаците. Жено, дето гледаш на Бог, ако, Боб, ако не се покажеш, няма да влезеш в небесното. Това е чародейство. Няма. Блудници. Блудници. Може човек да падне. Знаеме от историята на цар Давид. Извърши прелюбодейство. Обаче, какво направи? Покая се.
Къде свири? Няма значение. Покая се, съгреших. Обаче Стария Завет няма милост. Няма милост. Пророка дойде и вика, един човек там си имаше едно агънце, а он имаше един куп агнета и тако, и дойдеха му гости, той взема на човек агнето, закла го и изеде. О, тоя човек без друго заслужава смърт. Ти си тоя човек, цар. Ти си тоя човек. Ти ми да Бирсавия на заповяда да ти я докарат, прелюбодейства с нея. И прати мъжа и на фронта да го убият, и те го убиха и ти я взема. И сега, какво да правим? Изпълни се. И какво още каза царът? Четирикратно ще върне това, което е заграбил. И върна, четири синове загинаха на Давид. Нема, Стария Завет нема милост. Нема милост. Това е положение. Сега може човек. Не е редно. Те се подиграват, че някои момичета били девствени, те им се подиграват. Те им се подиграват. Взимат си една сестра, си взима там дипломата и другите момичета и викат, ти още ли си девствена? Ха-ха-ха-ха, целият клас се смее. Тя да се обърне и да каже, а вие много бързо станахте проститутки, много бързо станахте блудници и прелюбодеи. Много бързо, 18 годишни сте. 18 годишни. Може да падне човек, но трябва да стане. Може да извърши блудство, прелюбодейство. Да го изповяда и да спре. Да спре, ако не спре. Ако не спре и живее в този грах и падне и умре, пише тук, че няма да влезе в него. Няма да стане. Няма да стане. Ама това е било едно време. Нема едно време. Нема едно време. Тук пише блудниците, няма да влезат в небето. Убийците. Само, че при блудниците има още нещо. Който гледа жена с пожелание, вече е прелюбодействал сърцето си. Новия завет е така. Ако човека е новороден, няма да гледа на жените с пожелание. На по-малките ще гледа като на дъщери, на равните като на сестри, на по-големите ще гледа като на майки. Това е християнството. Това е истината. Това е истината. Ако постоянно гледа мъжа или жената, за да ги пожелава, не е новороден. Той си още в греховете си. Още в греховете си. Убийци. Е, хората обикновено казват, че какъв грях имам, да не съм убил човек. Да не си убил човек. Обаче, ако си проклел човек, ти си го убил. Ако мразиш брат си, си човек убиец. Ако мразиш некои и в сърцето ти има омраза към него и таиш омраза и засада срещу този човек, ти си човек убиец. Това е новия завет. Това е новия завет. Нека се огледаме. Има ли човек, когото да мразим? Човек, когото да мразим, който да ни е направил зло, кога мразиме човека? Когато ние си въобразяваме, че сме прави. Мислиме, че сме прави. Нали? И са ни нанесли някакво зло. Извършили са ни някакво зло. Откраднали са ни, нещо са извършили зло. И тогава ние не прощаваме, обаче Бог казва да прощаваме. Защо? Защото може ние да сме дали повод да ни ограбят, може да сме дали повод да ни намразят. Освен това, повтарял съм го много пример, този случай с светия Ефрем Сирин. Като се покаял и повярвал, отишъл да спи при един овчар там и през нощта разбойници дошли, откраднали овците. Част от овците. И го арестували, го вкарали в затвора. И той се моли в затвора и казва, Господи, ти знаеш, че аз не съм откраднал овците. Знам. А и какво прави затвора? Но сега в затвора не си за овците, а си за кравата. Когато беше млад, помниш ли какво направи? Пуснахте кравата на един сиромах,
И тя отиде в пустината и там я разкъсаха лъвовете и изядоха. Сега плащам за крава. Така и в нашия живот има винаги нещо, което ако Господ иска да си платим, ще платим. Обаче какво трябва да направим? Виноват. Виновен съм, Господи. Съгреших. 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 И затова, ако има човек, който ви върши зло или ви е направил зло, прощавайте му. Прощавайте му, не го мразете, защото който мрази е човекоубиец. Идолопоклонници! Идолопоклонници! Сега няма такива модерни идоли. Даже той идол, дето са го цъпнали тук СДС-то на площада. И то не е идол, нали, защото никой не оди там да му принася жертви. Макар че брат Христо каза, са писали там вяра, надежда и любов. Символите на вяра, надежда и любов, което е абсолютна лъжа, защото не може една магиосница Иштар, една гръцка богиня там, ние ходихме да се молиме за сина на един от скулпторите, той е от Требич, тук това село Требич, там живеят. Детето му на 14 години беше болно от левкемия. И там целият му род се събрали и казва, вие сте християни, бе, защо направихте тоя идол, бе, човек? А сега детето ти е болно от левкемия. Молихме се, изповядаха се, молихме се, нема. Какво представлява, викам, тоя идол там? Еми, то е събирателно от много богини, вик. Какви богини, бе, това не са богини, нема богини, бе. Това са лъжи. Никакви богини. Афродита, Ника, Иштар, не знам кои там богини. Богин. Обаче момчето почина. 13 годишен младеж, левкемия. Господ е ревностен. Не може да ни заребявате с разни идоли тук из България. Едно младо хубаво момиче, дъщеря на мисионери, пастири, имала един идол, една певица и подражавала на тая певица. Искала да стане певица като нея, обаче не се получава. Пела в хора, участвала в хвалението в хора, в църквата, обаче не се получава. Излиза на сцената, не се получава. Един ден казва на майка си и баща си, татко, аз ще стана велика певица като еди коя си певица, която ми е идол. И наистина става такава певица и когато излиза на сцената, хората полудеват, младите понеят, тичат, викат. И тогава я пита баща и ти какво направи? Ами продадох душата си над дявола. Дъщеря на мисионери. Защо? За слава! За слава! Идол може да ви стане детето, може да ви стане жената, може да ви стане мъжа. Може да ви стане мъжа. Гледам ги там някакъв филм. И жената се обръща към мъжа си и вика, абе аз на теб да не съм ти слугина, бе. Аз да не съм ти слугина на теб. Мъжа се обръща и той вика, аз па на теб да не съм ти слуга. Какво е при християните? Жената е слугина, мъжа е слуга. Това е. Те са едно. Те са едно тяло. Сега представете си ръцете сутрин да кажат, абе аз на вас очите да не съм ви, да не сме ви слугини да те миеме всека сутрин да ви мием. Ние да не сме ви слугини. Да, ама ако се затворят очите, какво става? Какво ще правят ръцете? Къде ще върват краката? Къде ще върват краката? Само ония, които са незрящи, те може да ви кажат какво значи да си незрящ. Ми слугини сте, ще миете всеки сутрин очите, лицето, зъбите, ще миете. Затова сте ръце. И ми слуги сте, ще ходите където ви кажа. Ще ходите, крака. Слуги сме, всички ние сме слуги.
Слуги сме, едно тяло Христово. Това е семейство. Това е семейство. Аз не съм ти слугина. Слугина си му. Защо? Защото са едно тяло. Слугина си му. И ти си и слуга. Тогава семейството върви. Иначе попадаме тук в тия графи и се чудиме. Ама как, нали, ние ходехме на църква? Ами ходехме, ама... И всеки, който обича лъжата и лъж, няма да влезе в небето. Сега, не се занимайте с политика. Да, аз се чудех, защо Господ не изцери Светлана на времето и той се яви там в видение и каза, Светле, не мога да те изцера, защото светът те привлича с голяма сила и ти ще погубиш душата си. А тя беше внучка на командир на партизански отряд. Внучка. И може да си представите каква врата пред нея щеше да се отвори, да се занимава с политика. И какво правят политиците? Ми лъжат. Лъжат. Аз не искам никога да обиждам. Ама сега, ако господин Станишев сега говори, това ще направим, ще повишим пенсиите, ще повишим толкова пари, и вземе властта и не го направи, влиза в тая графа. Лъжец, лъжец. Нема да влезе в лъжец. Волен Сидоров. Най-малката пенсия 500 лева. Средна заплата 1000 лева. Взима властта. Не може да го направи. Лъже. Лъже. Който ще да е? Който ще да е? Лъже. Нема да влезе. Затова, уния дето се стремат към политиката, ще си заплетете в лъжата. Ще си заплетете в лъжата. И аз ние по пътя говорихме за Йосафат, че е дал ръка на нечестивец на Агап там да му помага във войната, къде беше там Рамат Галаадски. Господ не иска правилния да помага на нечестивец. Че ни държи сметка, защо вие помагате на тия нечестивци? Защо им помагате? Давате си ръката, давате си вота, давате си гласа. Защо? За да лъжат и да мажат. Всеки, който обича лъжата и лъжа. И лъжа. Има хора, които са много чувствителни към истината. Аз имахме с сестра ми един братовчет. Той не беше християнин. Защото чел някакви книги там, че апостол Павел изопачил вярата на юдеите, нали? Нещо той е чел явно от някаква юдейска книга против апостол Павел и така се е съблазнил, защото моят път Вуйчо бе бил учител по вероучение и вика той учеше, говореше и с усмивка, се усмихваше, когато говори, вика за вярата и за Бога, и ние децата усещахме, че той не вярва. То, дето говори вероучението, не го вярва. И така, аз вика не можах да повярвам. Затова внимавайте как слушате. Как слушате, защото може да дойде някой да проповядва и да се подсмива с Исус, да се подсмива с вярата. Нали, знаете сега това, какво беше шифъра на Леонардо. Какво е това? Ама това е лъжа, такава художествена измислица. Каква е измислица? Защо не си измисли нещо с нещо друго да си прави измислица? 81 милиона екземпляри са напечатани. Кой ги финансира? За тия 80 милиона трябват поне 200 милиона евро да се плати. Кой ги даде тия 200 милиона евро? За да се оплюва християнство, да се оплюва Христос. New Age няма да стане. Няма да стане, защото Исус го е казал. Портите адови няма да надделеят на църквата. Милиарди да фърлят, няма да стане. Няма да стане. Какво е това? Лъжа. Лъжи. И Дан Браун, и тия, които го рекламират, и тия, които го финансират, няма да влезнат в небесното църство. Защо? Защото разнасят една лъжа.
Исус Христос се оженил, имал деца и не знам какви глупости. Разнасят лъжи. И тия лъжи ще застанат срещу тек в съдния ден. Ема не, ама той лъже. Брат Коли дома беше у нас и вика, ама той призна, че лъже. Но той му е да е признал, че лъже, ама какво поражение ще даде на младите, на децата, които четат тия буклуци. И така, който обича лъжата и лъже, и аз ми казвам, той е мой братовчет, той е покоен, беше много чувствителен към истината. Има и такива, познавам сестри, които аз реша нещо на шега да им кажете, това не е истина. Внимай, какво говориш. На шега, нещо на шега, ама шегата е лъжа. Вицовете коси, лъжи. Лъжи, обичаме, някои хора обичат да разказват вицове, а в тия вицове е пълно с лъжи. Комбинация от лъжи. Исус изпрати ангела си, за да засвидетелства това на църквите. А сега православната църква има, вика, само една църква. И това е православно. Католическата има само една църква и това е католическа. Пятидесетна църква има само една църква и тя е пятидесетна. На църквите! На църквите! Не на една църква. На църквата в София, на църквата в Пловдив, на църквата... И сега някои говорят, нали, и за нас. Вика, вие там не сте църкви, вие сте събрани. Така е, ние сме молитвено събрани за нуждите на хората. Но тук, като човеци, сме църква, защото сме какво? Части на Христовото тяло. Ама защо се отделяте? Ми не се отделяме, ние си проповядваме Евангелието. Вие се отделяте. Вие се отделяте. Когато в Антиохия учениците Христови решиха да не се наричат ученици, как се нарекоха? Християни. Православни? Не. Християни. Методисти ли са нарекоха? Католици? Или баптисти? Нарекоха се християни. Това е, християни сме. Ама вие не сте от църквата. Кой ти каза, че не сме? Кой ти каза, че не сме от църквата? Кои са от църквата? Тие, които в началото заговорихме, че влезат в небесното царство. Родените от Бога. Роденото от плътта е плът и ще пожене тление. Роденото от кръвта, от духа е дух и ще пожене вечен живот. Ще пожене вечен живот. И затова трябва да се родите от дух и вода. И раждането от дух става, като говорихме вече, изповядаме греховете и ги оставяме и ставяме нови творения в Христа Исуса. Но това раждане става чрез посещение на Святия Дух отгоре. И то изпълва човека и той става ново творение. И идва мир в душата му, мир, който никой ум човешки не може да разбере как идва този мир. Идва радост, безпричинна радост. Идва любов към всички брати и сестри, към всички творения на човек, на Бога. Идва любов към Бога и към Господ Исус Христос. Идва вяра. Идва кротост и другите плодове, които всеки месец дървото на живота ражда. Всеки месец ражда плода на Святия Дух, който е с много качество. Това трябва да го има в новородения християнин. Ако нямаш мир, ако нямаш радост, ако нямаш любов, огледай се, виж къде си, откъде си паднал. И се върни обратно. Ако ги нямаш тия работи, ако нямаш вяра, ако се дразниш, когато се чете Божието Слово, когато се моли някой, погледай се и виж защо, откъде,
се е появило това дразнене, това негодование. Ако се дразниш от това, че некои свидетелства и прославя Бога, има опасност за тебе. Има опасност. Ако се радваш, че некои християнин е отпаднал от вярата и е станал антихрист, има опасност за душата. Има опасност. Но ако скърбиш, че некой е отпаднал и е похулил Бога за твоя родина или близък или познат, тогава Святия Дух скърби в тебе. И така Духът и невестата казват: «Дойди!» И който чуе, нека рече: «Дойди!» И който е жаден, нека дойде и нека вземе даром от водата на живота. Даром! Коя е тая вода на живота? Това е Словото Божие. Това са думите на Господ Исус Христос, излезнали от устата Му. И ние идваме и пиеме от тая вода. И всеки ден трябва да пиеме, защото без вода се издържа най-много 10, 12, 20 дена. Там знаем, Цецка познава брат Данчо, той издържа 12 дена и на 12 ден без вода умря. Затова ние трябва да не забравяме Святата Библия. Не в месеца един път да я отваряме, защото в месеца не пиеме само един ден вода, а всеки ден да пием. Всеки ден да пиеме, да четеме и да не бързаме да се разсейваме, защото лукави идва и той си нема работа ни дене, ни нощте. Моята баба викаше: ни орен, ни копае, вика, и се чуди кого как да препъне. И когато човек чете, той го разкарва некъде да си спомни за некои филм или за нещо друго, за некоя глупост, за да не вникне в това, което чете. И като го прочете пък, като внимава, трябва да го предъвква, както казваше брат Димитър, като кравите ядат и после дъвчат, предъвчат. Да предъвкваме Словото. Тогава това Слово, което сме го прочели, ще пребъдва в нас. И ние ще пребъдваме в Него, ще вършим това, което То казва. И тогава вече каквото и да поискаме от Отца, ще ни бъде. Тогава ще ни бъде. Когато това Слово пребъдва в нас. И ние ще кажем: «Дойди, Господи!» Ще кажем, както Църквата казва: «Дойди, Господи Исусе, в живота ми! Дойди в живота на семейството ни!» Сега ние ще се молиме, аз ще ги прочета тия неща. И така, благодата на Господа Исуса Христа да бъде с светиите. Само с светиите и с нас да бъде, защото светии се подразбира православните чита, само канонизираните светии. Обаче апостола пише: до светиите в Коринт. До светиите. А Коринт какви са били? Грешници. И така, хората казват, че ние нямаме благодат. Защо? Защото благодата била предадена от апостолите на епископите и тя се предавала само в православната църква, а католиците немали благодат и протестантите немали благодат. Обаче аз ви казвам, че това е лъжа. И които го проповядват, лъжат и нема да влезат в небето, защото е лъжа. Защото ние сме свидетели на Божията благодат, как действа в живота ни. Действа. А теб кой те е ръкоположил? Исус Христос. Исус Христос ме ръкоположил. Излезна от олтара, служи си ръцете тук на раменете ми, ръкоположи ми и ми каза да говоря на този народ. И един пастир каза: той не има право. Исус го погледна и той падна и умря. И на другия ден казаха, че е умрял. Той не има право. Нито влизат
Нито на влизащите позволяват да влезнат. Тие, които стоят там в църквите и казват, нема да ходите там, нема да ходите еди къде си. Само тука, десятъците тука, тука. Нито влизат, нито на влизащите позволяват да влезат. Благодата е дадена на църквата, не е дадена на полицията. На църквата, да, на полицайите не им е дадена благодата. И така, повтарям за това момиче от на наша сестра от Сан-Франциско. Помолихме се и Бог я вдигна и освободи. Лидия, кой я дигна? Божията благодат. Петър Велев ли я дигна? Божията благодат. Обаче те си и казали, нема да се обаждаш на Петър Велев. Една година и половина се е влачила така. Една година и половина. Защото там учените, свещеници си и казали, нема да се обаждаш. Една година и половина. Ние знаеме, че този човек е грешен. Знаете. Какво се е случило? Нищо ново под слънцето. Въздай слава на Бога, ние знаеме, че този човек е грешен. Дали е грешен, не знам. Едно знам, бех сляп, сега виждам. Дали е грешен, не знам, ама бех сляп и сега виждам. И разлика има ли между ония фарисеи и днешните фарисеи? Няма разлика. Няма разлика. Въздай слава на Бога. Ти ли нас ще ни учиш, бе? Цел в грехове си роден. И го изпадиха вън. Исус го намери и какво му каза? Дойдох невиждащите да прогледнат, а виждащите да ослепеят. И те, ако после им каза, ако казват, понеже казват, виждаме, греха ви остава. Ако не виждахте, грях не бихте имали. Грях не бихте имали. И сега ми се обаждате и може и от тук да има сестри. И казват, свещеника ми каза да не слушам Пламен Петров, да не слушам Илия Миланов, да не слушам Петър Велев. Какво ти каза свещеник? Кого да слушаш? Да слушаш дявола, това ли иска? Да не слушам. Защо? Защото тия човеци проповядват Евангелието Христово. Ама те не са от нашите. Еми, не са от нашите. Не са. Господи, видяхме един човек в Твоето име да изгонва бесове. И му запретихме. И те очакваха сега Исус да им каже, браво бе, вие сте големи герои. И какво им каза Исус? Защо му запретихме? Еми, защото той не върви с нас, той не следва нас. Той не следва нас. Не му запрещавайте. Не може човек да извърши чудо в моето име и наскоро след това да ме похули. Защо не може? Ми, защото в него е Святия Дух. В него е благодата. Ама те казва, вие не имате благодат. Ако имат благодат, само ние. Само ние имаме благодат. Брат Христос ще те изтърпне ръката, кажи ай. Не, си доложиш мисълта, като не застава просто, като винаги им е право впечатление един стих, който... Те притеснява. Не ме притеснява, сложен ми се, не да го разбирам. Това е как също това, което чето? Кой, кой стих? Нека сега само да го говоря. Това е втория стих. Втория? Тук, ако искаш да го прочета в православие. Прочети го. Посред главното му лице и от двете страни на реката стои дърво на живота, което дава 12 пъти плодове, като всеки месец се ражда своя плод. Листата на дървото служат за изцеление на родите. Е това последно, като по изречение го рече. И листата на дървето, на дърветата. Да, на дърветата служат за листата на дървото. Ама тук пише на дърветата. Учител, бе, Петър не коментирам, само че така. Добре. Добре, не спора. И
тебе не ме е очудило и дървото или дървето там, че ще има нужда за изцеление, след като в небето пише, че няма нищо нечисто да влезе. Може би то стих се донася на някакъв друг период, не знам за какво. За 1000-годишното царство. Да, и народите ще имат нужда тогава от изцеление, след като не знам, че нужда за изцеление. Това само. Има хора, които няма да може да влезат там. Ние четахме за новия Йерусалим размерите, че беше 2500 км дължина, ширина и височина. И тия 2500 км, представете си, цяла Европа. Един град. Да, един град. И там нищо нечисто няма да влезе. И какво ще се изцелява, не знам. А какво ще се изцеляват другите народи, които са, предполагам, аз го вярвам сега, това го пише тук, 1000-годишно царство. И сега накрая завършва, който отнеме. Еми отнемат, отнемат. Еги, аз съм приготвил една книга за, нали, за печката. Ами това е казано духовно, няма да има 1000-годишно царство, няма да има първо възкресение, няма да има второ възкресение. Какво ще има? Ще има присъствие. Какво присъствие ще има? Ако не вярваме във възкресението на мъртвите, ние сме още в греховете си. Ако не вярваме във възкресение на мъртвите, ще има. Ще има, е това, дето го пише тук. Това ще има. Как ще стане? Не знам. Но ще стане. Ще стане. Как ще дойде този нов Йерусалим? Не знам. Но ще го има. Такъв Йерусалим, какъвто е описан в Откровението. И блажен он е човек, който чете тая книга и това пророчество. Блажен. Ама някой човек сега не четете, защото е опасна тая книга. Защо да не я чете? Как ще се изцеляват народите? Не знам. Не знам. Така, приемам го за тайна и да го чакаме. Еми, само искам да мръкна, когато стане явно, когато видиме той е нов Йерусалим, когато видиме това дърво в средата на Йерусалим, което дава плодове всеки месец, знаете, че всеки месец не може да дават плодовете, всека година, нали, дават плод, а то е. И сега има тълкователи, това дърво е Исус Христос, това дърво... Ема иска да кажа, защото адвентисти и уния говорят, това е Исус Христос. Ема, тук не пише, че е Исус Христос. Тук пише, аз Исус пратих ангела си да ви каже какво има да стане. Пратих ангела си да ви каже, че това ще бъде, че така ще бъде. Къде е Исус? Пише ли тук къде е Исус? Еми, на трона до Отец, там, отдясно. На трона стои Исус, отдясно. Не се говори за дърво. Сега аз съм слушал една проповед, да извиняват тия брати там от 50-та църква, че това дърво на живота било секса и всеки месец ще ли хората да раждат. Абе глупости! Абе глупости! И го тълкуват, че трябва да се прави секс само един път месеца. Така го изтълкуваха от Амбона. Ама апостол Павел казва, не се лишавайте един от друг да не ви изкушават дявола за ония, които са семей. Нема такова нещо. Това е лъжа. Ето, лъжи се, от амвоните се качат и разни лъжи. Разни лъжи. Който не пази съботата, нема да влезе. Ама това откровение, ако го кажеш на адвентистите, какво възкресение? Нема. Какъв ад, бе? Нема ад. Това е той, Исус плаши хората, за да не грешат. Има ад, има и рай, и да пази Господ всички нас, да не се озовем в този черен списък, ами да се озовем в тия, дето ще викат, дойди, Господи, дойди, и който е жаден, нека дойде да пие и да пиеме сега, докато сме жадни, от това слово живо, слово и така Господ да бъде с нас. Нали пак ще ви кажа, аз ще ги прочета тия неща, ще се молиме, но е добре, нали, да го вярваме, както Лидия от Америка е повярвала и Бог е цари за един миг.
Една жена ми пише, милата, от Здравейте в Бога, брат Петре, пиша ви и ви моля за помощ. За вас ми каза една жена, която чела ваша книга, изпрати ми част от нея, която е прекопирала. Аз съм човек на възраст, преди години получих тежък удар. Лявите крайници неподвижни, налегло съм. Изправям се, седнала с помощта на въже. Крака от леглото ми сварям с помощта на здравия крак. Това е вече 13 години между живота и между мъртвите. Роден съм между два хубави празници, Великден и Гергьовден. Хубави, но с лоша за мене съдба. На 9 години паднах на парзалката и си чупих гръбначен прещени. Слава на Бога, ме изписаха, ме запази от смърт. До тук грешех, докато не получих удара. А аз не знаех, що е Бог, що е грех. Мислех, всичко земно е мое. Когато взех след удара да чета Божието Слово, Библията, разбрах колко много съм грешила. Слава на Бога, Той е бил винаги с мен, не е допуснал греховна смърт. Бог ме е запазил, но аз не знаех. Когато получих удара, лекарите ми казваха, това ще е за цял живот. Но имах и сега имам вътрешен глас ми казва, Бог ще ти помогне. И съм с надежда, че ще мога да провървя, очаквам. Как мога да се свържа с вас, ако трябва да дойдем, дойдете, ще платя разноските, защото един живот не струва пари, макар да ги нямам. За здраве ще намеря. Казвам се Гина Христова от село Веселиново, улица Ханко, брат Шуменско и така нататък. Веселиново е селото на бившия президент Желев. Ще се молиме за Гина. Виждате какви неща има. Ще ги прочета и след това ще се молиме. Господи, съгласяваме се в името на Исус и искаме всичките тия нужди да ги разрешиш. И после не идвайте пак при мене, ти не се моли за моята нужда. Пак да ви помазваме, пак да се молиме и така нататък. А пък за това, за Петя ще се помолиме преди молитвите или след молитвата, когато те искат. След молитвата, защото трябва да се отиде, нали, била една операция. Господ да се смири. Надежда, раково болна, Любомир, за работа Снежанка, астма. Господи, ти ги знаеш. За изцеление на нашите роднини, сестра Роса. За работа за мен и за всички, които искат да работят, Антония. За работа за моя бивш работодател да ни изплати заплатите за 6 месеца, Николай. Да се помолим. За покаяние на моето семейство и на майка ми, Станислав. За покаяние на моето семейство и на роднините ми, Александър. Тие работодатели в Долу Камарци са разровили цялото село. Явно са отпуснали пари по европейски там стандарти и слагат нов водопровод. Обаче на работниците не са им плащали 3 месеци и те не искат да работят и селото са го разровили и са го оставили. Парите некъде са изчезнали.
Грабители! Грабители. На всяка крачка грабители. Господ да се смели над Петър и Станислав. Благодаря. Сестра Мария. Моля ви за надежда. Четвърти път излиза от тумора. Какво е това? Предстои тежка операция. Святи велики Боже, махни от мен и децата ми всяко проклятие, всяко заклинание, всяка магия, всяко нещо, което ми пречи да живеем в Твоето свято благословение. Ти, само Ти можеш да ни освободиш от всяко зло. Благодаря Ти, Господи, вярвам, че Ти вече си чул молбата ми. Амин. Да се молиме за Лиляна и брат Николай, Бог да ги благослови с работа за брат Николай. За работа много трудно положение съм, но вярвам, че Ти няма да ме оставиш, Боже силни, без помощ. Защита без да стъбли всяка моя нужда. Господи, със все сърце Те моля, дай на Румен силна вяра в Теб, смири се над него и го пази от всяко зло. Помогни му да живее достойно и праведно. И цели душата и тялото му, само Ти можеш. Амин. Моля Те и цари Ани. Дай достоен свят живот по Твоята воля. Амин. Моля Ви, помолете се Бог да освободи от властта на злото Твоята Кръстина, да я направи истинско Своя дете, да обича Него и ближния, да привлече и докосне мъжа ми Васил, да и цари очите ми и сестра Розалия. Амин. Моля Господа Исуса Христа да помогне за регулиране на взаимоотношенията с кръвния ми брат Бончо, така че да не му съгрешавам и той на мене, брат Христо. Брати и сестри, да се помолиме за сестра Веска. Има проблем с сърцето и кръвното. Амин. Велики Боже, моля Те, погледни през кръвта на Твоя единороден Син, Господ Исус Христос, мили се за и помогни на зет ми Димитър да му преведат парите за два месеца си, на внучката да изразреши здравословните проблеми и най-голямата внучка Естер да привлечеш във вярата. Подари покаяние на внука ми Георги да се върне при Теб, а Любомир освободи от бодежите в гърдите, страха и нападенията, укрепи децата ми в вярата. Амин. Така, тук има ли още това го чета? И аз предлагам, обадиха се по телефона Димитринка, има шипови кокци, артроза, Славейка за покаяние и вяра, Лидия за пълна победа и царение от САЩ, Иванка за съвършено освобождение, Ивана за съвършено освобождение, Лиляна за съвършено освобождение, Виолета от Германия, Антония от Кюстендил. Сега какъв е проблемът с Виолета?
Това е едно българско момиче, което учи в Германия втора година. Един китаец се е завъртел около нея, будист ли е, какъв е. И като е разбрал, че тя е християнка и е купила една Библия, подарили е Библията, на всичко е съгласен, само да се ожени за него. Обаче това са номера. Като се ожени, след това ще забрави и за Библия, и за всичко. Да се молиме Господ, ако това китайче повярва, да повярва, да се ожени. Обаче ако не вярва, ако това е капан и хитрост, защото точно така постъпи, взета на моята сестра. Като видял Румяна, харесал и колежки, с който се занимаваш, ами в свободното време, хода на църква, чета Библията, така ли, четеш Библията. Донели една толкова голема Библия, окована, подарили, но и аз хода на църква. Докато се ожених. И после проблеми. Жоро на сестра Вески. Жоро, какво правиш в свободното време и хода на църква? Къде ходиш? Ами там, на НДК-то, не знам къде. И идва, вики, Жоро, айде, закъсняваме за църква. Ожениха се и тя му каза, Жоро, никога не съм вярвал в никакъв Бог. Никакъв Бог. Вие усещате ли се какво става? С дъщерите ви и с синовете ви. И после проблеми, роди две деца и се разболе от рак и си премина. И кой виновен се? Кой виновен? Не може да се молиме за това момиче, Господ Виолета, да я вразуми, да я свести. Да се молиме за Фиданка от Пещера. Тя продължава да твърди, че цялото и тяло гори в някакъв огън. Лекарите я преглеждат, казваш, нямаш температура, какъв огън. Но тя казва, гора, изгарям. Има нещо, което да се молиме за тая жена, Господ да даде победа. За малката Елиса, която е болна от грип и кашля. За брат Пламен да се молиме, има болки. След това, след тая лъчетерапия. Какво става с тази сестра там, с Мил? Ами зле. А? Зле. Ама от лъчетерапията нещо беше? Не, не е ходил, а? На легло. Тя спре лъчета. Някои хора, не мога да ви кажа, не ходете на лъчетерапия. Но направо изгарят органите на хора. Те искат да изгорят туморите, ама изгарят и това, което е здраво. Да се молиме за брат Пламен, Господ да го защити. Амин. Георги, белия дроб и бъбрека, Елия, щитовидна жлеза, малката Нора и предстоеше операция от миоми, сега ходила там в Пшейново ли, къде ли, правили разни изследвания и казали, нямаш никакви миоми. И слава на Бога, викам, те се изчезнали. Обаче се съмняват някакви възли сега, ще търсят па някакви възли. Нека гледат, нека търсят, но да се откаже от думите си, защото тя пред мен е некога, аз искам да си отида при Господ. И като иска да си отидеш при Господ, ще умреш и ще отидеш. Не ги говорете тия приказки. Да се молиме за Красимир, брат Димчо също кашля от вчера, настинале. Бог да му помогне, сестра Гина от Веселиново я прочетахме и за всичките тия нужди ще се помолиме и аз ви питам, съгласни ли сме в името на Исус да поискаме от Отец да разгледа всички тия нужди и да ги разреши. Ако двама се съгласат, да поискат, ще им бъде. Кажи. Аз искам да представя сестра ми и Искра се казва, има изкривяване гръбначно, което годините се увеличават. Сестра. Да. И да благодаря на Бога, защото пък аз имах една киста, която ме притесняваше, идва тук и се моля Бог да я премахне. И след това ви отнапредят и бях много щастлива доктор, като ми каза, че вече я нямам. Бог има от един грях, който се бори дълго време с него.
него и пак е във тук и пак се молих и Бог му освободи. Амин, слава на Бог. Да се моля за сестра и много искам, защото той е сколиоза, много голямо кръвнашно изкривяване. Просто тя вече е така. Еми, Господ да направи това, което направи с тая Лидия. Гръбнака за него какво е? Докосва гръбнака и се оправя. Изправи ръката си, изсъхнал му ръка, изправя ръката и оправя се. Това е Господ. Кажи се. Харчевич, искам да се молим за мен, защото ще боля ръката, но скрабри, сърдечно е към, Добре. Ще се молим, брат Христо. Съгласно Евангелието, ето Господ Исус Христос казваше как да се молим за тази глобица и да прави да не съдя. Никога да, да постоянстве молитва за покаяние на народа ни, благоправниците ни. И Господ да ми прости греховете, както ти спомена за святия Ефрем Сирин, така да не се оплаквам, а не се оплаквам, да ни проси греховете, да ни освободи от тия грабители. Брат Павел ме питаше, каква е разликата между крадец и грабител. И аз дам само едно, може да има други управления. Крадеца влиза с кричо, когато човек го няма, а грабител е силен, влиза в пащата за гушата и казва, ще плащаш, защото аз съм силен. С лом. Ще плащаш, защото тръбите са мои. Ще ти вземаш жилището, защото закона за енергетика е такъв. И ти не можеш да се оплачеш, има информационно затъмнение и нашия глас не се чува. Но Господ слуша молитвите. Амин. Вижте ли проблеми се ги представя? Вижте. Сестра Милка да се помолим, защото Мартина... Не помага. О, Милка. Да. И за Николай за покаяние. За покаяние. На всички николаевци за покаяние. Криви се. По-силно. Някакви камени и всички големи органи. Коремито. Добре. А, Калинка. По-силно. А сега ще първо да се шепвам да ще помолим, защото вече не съм смущава до небесите. И сега е във тежко поведение. И се казва и после за мен, аз съм с диабет и други заболявания, ако може и за мен. Амин. Друг. Илия. Преседниците имат много дене, не мога да го представя. Малко по-силно. Преседниците имат много дене, искам да го представя като нужда. Значи, молих се за християните и Господ Исус Христос на църва в домовете. И видението беше виждан с Чарли Чаплин с мустачки. И мисля, че за това трябва да се предлагам. Какво е това видение? Не го си разбрах аз. Кой си захапа устата? Чарли Чаплин с мустачки вижда. А Бог да влезе в домовете на... Бог да царува в домовете на християни. И вижда Чарли Чаплин. Какво го тълкувате? Чарли Чаплин е присмивател. А? Чарли Чаплин е изкусен присмивател. Добре, друг, кажи. За моето семейство да молим. За всички християнски семейства да се молиме. За всички. Сестра Милка. За всички нужди, издигане на ръка. Господ ги знае. Знаеме, че Господ знае всички нужди и всички проблеми. Добре. И да се изправим. Отче святи и праведни, идваме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюбен син. Тук са нуждите и бележките на Твоя народ и ти чу нуждите, които беха представени устно и писменно. И ние те молиме да прати Словото си и то да разреши всички проблеми. Защото ние се съгласяваме в името на Господ Исус Христос да поискаме тия неща от Теб, Творец и Господарю на Вселената и вярваме и изповядваме, че Твоето Слово е истина и че Ти праща Словото Си и ни изцеляваш.
И ти пращаш Словото си и разрешаваш проблемите ни. И ти пращаш Словото си и събираш разделените семейства. И благославяш семействата. И ти пращаш Словото си и то изкарва на ябе грабителите, крадците, пладнешките разбойници, които ограбват народа ни. Господи, смили се за Твоя народ. Ние Те молиме, Господи, да помилваш всички тия, които беха предложени устно и писменно, но и тайно в сърцата си братята и сестрите, които предложиха своите нужди, разгледай, молиме Те, и прати Словото си да разреши проблемите ни. Прати Твоето Слово върху България. Прати Твоето Слово върху президента на България. Върху политиците. Върху съдии и адвокати. Върху прокурори. Словото си прати, Господи, и ги прикови да говорят истината и само истината. Нека дойде истината върху България и да разкрие прибежището на лъжата и всяка лъжа да бъде разкрита и изобличена. Молиме Те, Боже, всички грабители да бъдат разкрити и изобличени. Смили се за този измъчен народ. Отдалечихме се от Тебе. Извършихме национални грехове. Смили се за народа ни, Боже. Ти страда за нас, Исусе, удара падна върху Тебе. Този удар, който трябва да падне върху България, вече падна върху Тебе, Исусе. И ние Те молиме. Молиме Те, аз вярвам, че Ти обичаш България. Че Ти пазиш България. Господи, Словото Ти казва, че ще дойдат такива времена. Слънцето ще жари човеците. Ето виждаме от зима направо лято. Но тия времена ще дойдат. Но Ти си ни обещал, че ще бъдеш с нас до свършека на света. И ние вярваме, че Ти си с нас. Ти си тук на това място, за да разрешиш всеки повдигнат проблем. Явен и таен. Ние Те молиме, Господи, за Николай на Цецка, за Николай на Галя, за Николай на Нина, за тия николаевци, които и чакаме да дойдат в църквата, за Николай на Лилиана, да ги видиме между нас. Господи, смили се за Кристина. Молиме Те за тия, които са в чужбина. Молиме Те, Господи, за Русица и Никола, за двамата им синове, за снахи и за двамата им внуци. Помилвай ги. Милост, Господи, за Васко, милост за Петко, милост за Йоанита и Цирия, Господи. Ето тя не е спазвала диетата, лекарите се е предупредили. Всичко това, което, в което има мед, да го се отклонява. И Ти ме предупреждаваш за някои неща и аз съм непослушен. И затова Те моля да ми простиш, моля Те да простиш и на Йоанита и да й дадеш сили на волята да отсича всичко това, което не трябва, до което не трябва да се докосва. Господи, и цари крака й, и цари тялото й. Помилвай баща и майка й, помилвай братята й. Боже, смили се за тия наши сънародници в чужбина. Моля Те за Мишо, за Румяна, за Тодор, помилвай ги. Молиме Те за всички наши сънародници, пръснати по целия свят. Господи, помагай им.
Пази ги да не попаднат в лапите на сатана, да не попаднат в лапите на наркодиларите, да не попаднат в лапите на проституцията, но да се завърнат християни. Господи, върни ги в България, християни. Слава да бъде на името Ти. Алилуя! Алилуя! Господи, помилвай ни, слава Тебе! Спаси народа ни, Боже! Молиме Те, Господи, Ти знаеш, че в Германия при Кърстил се води война. Пращат там разни свещеници, полицаи. Ние Те молиме, Господи, разуми Ти от синода да изпратят свещеници, пастири, които обичат Твоя народ, да не се занимават политика. Господи, смили се за домовете ни. Молиме Те за всички тия, които са болни, по болниците. Развържи ги, освободи ги. Молиме Те за малкия Христо, за Панчо, Панталей. Освободи ги, Господи, 2 месеца боледуват от тия кашлици. Не знаеме дали не ни ръсат с аерозоли. Откъде знаят, че през април ще има грипна епидемия в България? През май го казаха. Ние Те молиме да защитиш народа ни, да опази страната ни. Господи, слава Тебе, и на нас ни дай мъдрост да послушаме гласа Ти, по-често да излизаме на чист въздух и да дишаме чист въздух в планината, на полето, защото явно е, че се тровиме, може би, от тия аерозоли, които всички коли и всички заводи пушат, димат и повреждат тая чудна природа, която Ти така хармонично си я наредил. Помогни ни, Господи, да не бъдеме врагове нито на природата, нито на животинките, нито, Господи, на птиците, нито на човеците. И ако има човек, когато да мразим, разкрий ни, изобличи ни да се поправим, за да не погинат душите ни. Помогни ни, Господи, да отсичаме и да отричаме всяко изкушение на противника. Слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Ти и Те величаваме, Свята Тройце. Ето наближават хубави празници утре. И ход Господен влиза нашия Спасител в Йерусалим. Целият народ ликува, осана. А след 3-4 дни вече ще вика, разпни го. Той е народ. Не си даде сметка кой влизаше в Йерусалим. Ти заплака на вратите на Йерусалим, защото видя коварството в очите на първосвещениците, на ония религиозни човеци, които си въобразяваха, че са заместници на Бога на земята. Господи, Ти заплака за Йерусалим. 37 години. След Твоите сълзи Йерусалим беше съсипан и унищожен. 1 500 000 избити. Господи, това никога да не стане с град София и с България. И никога повече да не стане с Йерусалим. Молиме Те за мир в Йерусалим, за мир в Израел, за мир в България, за мир в София. Господи, Твоя мир да пази стража на народа ни. Господи, ние знаеме какво служи за нашия мир и ние Ти благодариме, Господи, за Твоята жертва на Голгота. Благодарим Ти за Твоята кръв, която проля там на Голгота. И сега Те молиме, Татко Небесен, погледни на всички нас през тази кръв, през жертвата на Твоя Син. И приеми ни такива, каквито сме, и помилвай ни, Господи!
Огледни на България през жертвата на Твоя Син и помилвай България, Господи! Слава Тебе, алилуя! И сега Те молиме, молиме Те, Душе Святи, молиме Те, Исусе, молиме Те, Отче Святи и праведни, дойдохме при Тебе на основание на Божието Слово, който Исус е казал, ако двама и трима се съгласат да поискат нещо от Отца, ще им бъде дадено. Ние сме съгласни и Те молиме сега да ни дадеш изцеление на духа, на душата, на телата. Молиме Те, Отче Святи, дай изцеление и премахни главоболия. Изцери очи, изцери уши, изцери стомаси, изцери панкреаси, изцери жлъчки, изцери черни дробове, изцери бели дробове, изцери трахеи, премахни язви, премахни гастрити, премахни колити, премахни бронхити, премахни бъбречни заболявания, изцерявай далаци, изцерявай кости, изцерявай стави, изцерявай кожни заболявания, развързвай и освобождавай насилваните от дявола, изцерявай от шизофрении, изцерявай, Господи, отчаяни люде, молиме Те за тая сестра Милка, Отче Святи и праведни. Ние с сестра Цецка сме съгласни, другите може би не я познават, но ние идваме в името на Исус и Те молиме. Ето тя свидетелства, че вече лекарствата не помагат. И ние Те молиме Ти да помогнеш, Отче Святи и праведни, да отговориш на нашата молитва. Ние сме съгласни, сестра Милка. И искаме в името на Исус да я изцериш, Отче Святи. Изцери я и прослави се, Господи, в живота. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Алилуя, слава Тебе, Господи. Премахвай всяко демонично присъствие и Те молим и изцерявай сърца, изцерявай сърдечно болни, молиме Те, Господи, за психично болни, насилвани от лукавия, нека да настане мир в душите им. Молиме Те, изцери земята на България, Господи, помогни да се свести народа ни и да се опомни. Молиме Те и за политиците, изобличавай ги, Господи, когато лъжат, изобличавай ги, Душе Святи. Слава да бъде на името. Благодариме Ти, Господи, че чуваш молитвите, нашите немощни и слаби молитви, и Те молиме да ги изпълниш в сила. Господи, сигурно има хора, които ще кажат, ето моята молитва не се прочете, не се говори, а ние ги прочетахме всичките, но има и такива, които тайно в момента се молят за своите чада, за своя народ, за своите домове, за своите мъже, за своите жени, за своите бащи, за своите майки, за своите чада, Господи, тия тайни молитви Ти, който виждаш на тайно. Молиме Те, въздай им наяве, да видят наяве отговора на молитвите си и да прославят нашия небесен Отец. Слава да бъде на името Ти, благодариме Ти. И сега Те молиме, Отче Святи, да чуеш нашата молитва, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата,
да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички грехове, от светлината, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Ева Мария и стана човек. И е разпнат за нас и Бон и от Плата, и страда, и е погребан, и възкръснат третия ден според писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Така, ако има питания, мога да изповедам. Като говореше за проводите на малката сестра Нора, така ми се припомни, 2011 година. Да. Есента, поне на два пъти тя и вас и сядаше тук да се молим за работа и за изцеление за всичко. Много ясно, тогава на два пъти ми се даде новостроящата се сграда на сегашния калфа, нашия квартал. Да. Това е на 15 минути път от нея. И аз казах какво виждам, но тя била изморена, била не знам какво, не знам какво. Помисли, че това си е от мене и не продължава, аз си казах така. Подай си документите и ги помоли. Ще може да след един месец за тоже работа, имаш нужда от почивка. Тя не помисли, че това си моли измислене. Ето пива. Измисли, че не продължава да го направя. Два пъти, това е два пъти става. И след това тя търсеше работа близо около 2 години. И след това се трябва да намери работа, сега тя работа и задава проблеми. Това означава според мен, че каме, аз не съм се го излизал от кабинета, а Господ ми преди, че това ще реше, не е добре, е интересно, а тук сега има проблем. Това е за мен непослушание и хронографско упорство, трябва да се покая да моля Господ, че не прости да не има да спокоя да постъпва. Това е. Сега се кая за нещо друго. Когато е подавал молба, се е попитал и къде живееш, или къде си. Най-подходящо е за тебе, скай си. Не искам там. Отиде на едно, премести ка на друго, на трето и сега подавам молба да отиде в Sky City. Защото Бог е преценил, че Sky City пеша може да отидете. Самия началник е погледнал, че той магазин не живее до него. Ето непослушаните.
Кай Сити, а сега иска да отиде там. И сега тя се кае и вика, съжалявам, Бог ме прати чрез този началник. Там ти е местото, ама аз не искам там. И сега е пратил там една, тая тормози, тая мачи, за да може да се махне от там и да отиде в Кай Сити. Когато сме непослушни, много хора си въобразяват, че като са християни, може да не слушат началници. Аз ми казвам, отидах в Одеса и моят началник ми казва: Петре, не дей с този тежък електритонен електрокар с тази батерия отдолу, да минаш през тази ливада, защото няма да излезеш там на пътя и няма кой да те тегли поди. Кой? Аз ли няма да излезе? Как няма да стане? Като засилих и като зацепих и точно на един метър пред пътя вече закопаха и там останах. Когато началникът ти казва нещо, Господ ти говори. Разберете го това. Ама той не е вярваш. Нищо, че не е вярваш. Слушайте началниците да ви е добре. Когато бащата ти говори, Бог ти говори чрез бащата. Ама той не е вярваш. Ма нема вярваш, не вярваш. Баща ти ти говори и ти трябва да го послушаш. И като го послушаш, ти е добре. И като не го послушаш, не ти е добре. Та ходих после, та търсих трактори да ме мъкнат и си виках друг път началника, като ти каже нещо, Петре, слушай и това е. Разбрали ме. И сега тя се върти, началника и каза там, скай си. Не, аз искам там. Аз знам защо иска там, защото нали, и то не работи там същия, може би за това. Нали, има един човек, вярваш в същия магазин, да си помага, да се видят, има значение. Ама това човешки, по-човешки. И сега там, ту едната колешка е автоброд, ту ходите я клепят. Обаче ако не ни клепат, тогава сме зле. Разбрахте ли? Да. Тогава сме зле. Духа на Отца е върху нас. И тия човеци не могат да ни понасят. Не могат да ни понасят. Сега тя като ми говори какво става, аз знам какво е било с мен. Абе скъсва се от работа, съсипва се и се за недоволни. И се те товарат още. И те товарат още. И те съсипат и ако може така денонощно да си там на работа. И като влезе началника вътре, огледа и гледа, а Петре, ти ще свършиш работа. А другите не ги, мен ме тормозва. Освен това, духа на Антихриста е в тех и те го усещат и не могат да ни понасят. Разберете го, да не се очудвайте, че света се държи така с вас. Ако се държи приятелски с вас, тогава сте зле. Защо? Защото се събират да говорят вицове. Събират се да клюкарстват и ти не участваш там. И като не участваш, само като не участваш и стоиш, ти ги изобличаваш. Съвестта ги изобличава, че вършат тия неща. Че вършат тия неща. Но непослушане, това е верно. Подай една молба, няма значение. Не, то там не искам. Началник е до тебе, магазина е до тебе. Не, там не искам. А сега иска там да отиде. И сега ходи, нали, подава молба, а тя така се обади. Помолете се, ако е възможно, Бог сега да ме премести в Sky City, дето кажа началника да отида там. Ами, сигурно ще стане, щом като Господ е казал. Аз мисля, че няма да стане. Ще го поиса, защо? Защото на тебе ти казано, па в Кай, какво беше там? Да, сега, Калфо. Сега Господ да ми прости. Редко ми се дават две недели, едно и също едно след друго. Да. А това не съм си го измислил, аз не тук виждам колко след ви говоря. Тя, ако си подаде сега документи в Калфан и помоля Господ да й прости пророкарството и непослушанието и има търпение да почака, смятам, че Господ там ми е приготвил най-добро место. Да опита. Ама ви сега, тя трябва да напусне, тя работи в тази фирма 6 години, сега да я напусне, да ходи в къща. Ама тя си подаде му, ако приема това ще се препърли. Е, дали ще може да се препърли? Те са различни такива вериги, те са различни магазини. Не знам, аз казвам какво ми се даде. Добре. Ми се води сърцето, защото... Еми не е повярвала, сега какво да правим, сега не е задължена. И още нещо.
Сестра София предлага един момент за молитва две деца от Русия, от Сибир. Тимофей, който е на 6 години и е направил опит за самоубийство с нож, и по-малкия му брат Елисей, който е на 2 години и е видял и е започнал и е видял момента как брат му се опитва да самоубие. И е започнал да заеква и сега не може да говори. Бог да се смили за тия деца и за родителите им, които са християни и са много притеснени, и да се помолиме за всички младежи в България. Не знам дали знаете, Радио Христо Ботев съобщиха, около 1000 българи се самоубиват всяка година. Около 800 от тях са младежи. България, какво става? И тия дечица, и те в Русия самоубийство. Какво е това на 6 години да посегне на живота? Проклятие. Проклятие, гледат такива филми. Гледат. Онзи ден гледам, децата ги дават от детската градина. Те са на 5-6 години. Е тук череп и кости. На детето на 5 години череп и кости. Череп и кости. Какво е това? На кво учат тия дечица? Не знам, Саудитска Арабия казаха всеки петък крадци, разбойници и грабители на площада в Алиса Бебали, къде е това на Гибесет. Крадците и разбойниците на площада ги бесат всеки петък. До къде е стигнал? В този смисъл искам да питам. Един навярващ човек, когато се грешава, той подудряка на стария заветния. Един невярващ човек. Да, дали? 10 законите на стария заветния. Исус като говореше казва, каквото на вас казвам, на всички го казвам. Значи пак и новия завет. Еми, ние сме вече в Новия Завет, не може Стария Завет. Въпросът е, каквото на вас говоря, на апостолите, на всички го казвам. Това, което Исус е казал вече и е записано в Евангелието, се отнася и за вярващи, и за невярващи. Ама вярваш, ама невярваш, няма значение. Шамарите си идват. Защото много християни се въобразяват, че понеже аз съм вярващ, може да крада, може да лъжа, може да правя това. Не може. Ако го правиш, има последствия. Колко пъти говорим? Ако го правиш, има последствия. И последствията са шамарите. И откъде ми дойде това? На мене. Аз вярващи. Аз дето хода на църква. Кой като ходиш на църква? И Бог като ходиш? Непослушание. Дете, което не слуша баща си и майка си, дали е в Стария Завет или в Новия Завет, няма да му бъде добре. Няма да му бъде добре. Който слуша, ще му бъде добре. Аз имам баща точно. Какво? Майка. Аз имам баща и майка. Ти слушаш ли? Да. О, браво, е, ще ти бъде добре, Стопко. Ама трябва и големите от тебе да вземе пример. Добре, се молим за тия дечица в Сибир. Добре, кажа. За брат Павчо и сина му. Да. Не са им виновни аерозолите. Това чувам това казвам. Не са им виновни аерозолите за тия настинки. Бог да я благослови Теменушка, тя го облича и той е постоянно потен, защото е жив. Тарче и постоянно е постоянно и мокър, като го духне ветъра и готово. Трябва да се научиме според времето да се обличаме. Според времето. Казах пан. Началото на молитвата, като се моли, те виждам брониран като войник, те шлем, конник ти, обаче да видиш едно на... като римски войник. Нито спомената ви, нито имената ви, няма никаква сила. Нещо съм се отклонил. Не знам, така го виждам. Вижте се, по тия, трябва да го кажа това.
Нали, сънувах сън, че съм на фронта. И сме строени войските. И сме наредени. Аз съм застанал там при една част военна. И една жена идва при мен и казва: брат Петре, откраднаха знамето на 50-ния съюз, ела да го спасим. И аз тичам и едни черни хора, облечени в черни дрехи, вземали едно знаме и го носят. И аз тичам по тех, военен съм. Стой, стой, оставете знамето! И те оставиха знамето и побегнаха и чезнаха тия черните. Взимам аз знамето и го занасам 50-ните, дето са строени 50-ните, и го слага там, давам го до жената, ето, спасихме знамето. И се чува: победа, победа, главнокомандващи идва да поздрави войските. Обаче войските са наредени така: баптисти, методисти, конгрешани, артилерия, зенитна артилерия, не знам каква артилерия, 50-ни танкисти, православни, такива, пехота, адвентисти, милиция. Адвентистите пазят закона, те са милиция. А Божия църква, кавалерия, кавалерия. И всеки държи по едно знаме. И главнокомандващия идва при мене, целия свет и лицето му, очите му като прожектори, ме посочи и казва: няма никаква сила нито в имената ви, нито в знамената ви. Силата е в името на вашия небесен Отец. Разбрахте ли? Браво! Е, само той е разбрал. Само той. Браво на тебе, моето момче. И отиваме сега на една евангелизация. Една евангелизация в новия там на Мадрид. И какво беше? Българското знаме на Европейския съюз, на Израел, на не знам кога, ама един куп знамена наредени там на амвона. И с брат Пламен отивам и той на вратата погледне ви: няма никаква сила нито в имената ви, нито в знамената ви. Защо Лидия беше изцелена там от Сан Франциско? На кого се помолихме? На 50-тия съюз? На кого? На нашия небесен Отец. Сега се молихме на нашия небесен Отец. В Него е силата. В Него е силата. Затова нещо има, което ме изобличава. Сега съм панал некоя път друго знаме. То знамето е спуснато, не се ме. А, не се ме спуснато. Но се вижда, че знаме не е щик. За разделените семейства виждам младоженец и мъж с черен костюм и жена с бяло оръжие. Да се върна към първата любов. За грабителите няма да имат успех. Върви словото си. Пак виждам брониран войник, обаче този път е същик, значи има едни такива като изрядани, не е братва, но е изрядан такъв... Да, някакъв такъв щит. Някакво оръжие. Оръжие. Посичен. Меч. Меча на духа. Който разделя от плата и от духа. За удар върху България се моли. Значи му виждам пушек от един, има един вулкан, Света Елена, който гръмна в щатите 81-а година и беше унищожил голяма част от земята. Нямаше разрушения и загинаха не много голям брой хора, но виждам пушек от вулкана след гърмежа вече. Така. Мир в София. И за другите, които се моли за мир. За България. Се чува тържествена музика от гвардейски оркестър. Така. Не това е.
А и да политиците също се моли още веднъж, виждам обетен мъж. Сега, нека се помолим за тия две дечица от Сибир. Наведете глави да се помолим. Господи, ние те молим за това дете Тимофей, който е посегнал на живота си 6 годишно детенце. Брат му, който е само на 2 години толкова се оплашил, че сега се е запънал и не може да говори. Ние те молим, Боже, защото ето това е свидетелство на сестра София, която твърди, че те са деца на вярващи семейства. Ние те молим това вярващо семейство. Ако е под проклятие, да бъде разбързано проклятието. Да бъде освободено, Господи. Смили се за тия дечица. Покажи милост към тия деца. Милост за тия души, Господи. Слава да бъде името ти. Благодарим ти. Слава тебе. Амин. Ако има нещо. Една кукла, която пада от една висока скала. Първо помислих, че е човек, обаче е кукла. Като пада... Ами това е някакъв демон, който е... Децата се обличат по разни такива игри и... За съжаление, виждате какво се получава. Брат Димитрий, заповядай. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно пак. Ще продължим нашите размишления. Посланието към Ефесяните, глава 5, първите 20 стиха. И тъй, бивайте подражатели на Бога, като любезни чада, и ходете в любов, както и Христос ни възлюби и предаде себе си за нас, принос и жертва на Бога за благоуханна миризма. А блудство и всякаква нечистота или сребролюбие да не се даже споменува между вас, както прече на светии, нито срамотни или празни приказки, нито подигравки, които са неприлични неща, но по-добре благодарение, защото добре знаете това, че никой блудник или нечист, или сребролюбец, който е идолопоклонник, няма наследство в царството на Христа и Бога. Никой да не ви мами с празни приказки за тия неща, защото Божият гняв е върху рода на непокорните и тъй не бивайте съучастници на тях, тъй като някога си бяхте тъмнина, а сега сте светлина. Господа, обхождате се като синове на светлината, защото плодът на светлината се състои от всичко, що е благоприятно и истинно. Опитвайте какво е благоугодно на Господа и не участвайте в безплодните дела на тъмнината, а по-добре ги изобличавайте. Защото това, което скришно вършат непокорните, е срамотно да се говори. А всичко, което се изобличава, става явно чрез светлината. Понеже всяко нещо, което става явно, е осветлено. Затова казва, стани ти, който спиш, и възкръсни от мъртвите, и ще те освети Господ. Христос и тъй. Внимавайте добре как се обхождате. Не като глупови, но като мъдри. Като изкупвате благовремето, защото дните са лоши. Затова не бивайте несмислени, но проумявайте, що е Господнята воля и не се опивайте с вино, следствие от което е разврат, но изпълвайте се с духът и разговаряйте се с псалми, химни, духовни песни, като пеете и възпявате на Господа в сърцата си
и като винаги благодарите за всичко на Бога и Отца в името на нашия Господ Исус Христос и Божията благодат да бъде върху нас. Амин. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, което си ни дал да се получаваме от Него. Молим, че благите и със Святия Дух да ръководиш нашите размишления върху Твоето Слово, а онова, което научим от Твоето Слово, да го прилагаме в нашия живот. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син, който ти изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Да умре заради нас на Голгофския кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание, възнесе слава и за родовеството. Благодарим Те, че влаги, за Твоята безгрешна баща любов, за Твоята благост, за Твоята милост. Благодарим Ти за всичко, което даваш на нашия живот. Благодарим Ти, че имаме достъп до Твоя благодатен престол. И сега Ти се молим, че влаги, да благословиш людите си според Твоята благост, според Твоята милост, според Твоята благодат. Ти знаеш проблемите, нуждите на всеки един от нас. Пред Тебе всичко открито. Ние оставяме себе си, домовете си, църквата си, Отче благи, пред Твоя благодатен престол и Ти се молим в името на Твоя възлюбен Син да разрешиш проблемите на людите си, да дадеш сила на немощите, да дадеш здраве на болните, да ни благословиш и нашия живот да бъде едно изявление и благословение за това, че си ни извлекал от тините на грехът и си ни въвел в Твоето царство и ние да бъдем верни и Твои свидетели за всичко това, което Ти вършиш в този свят. Ти строиш Своето царство и предвещите чрез действията на Твоите свети и силата на Святия Дух. И затова ни ти се молим да благословиш и нашата страна. Отче благи, ние знаем, че само онзи народ е благословен и успешен, когато Ти благословиш и когато Твоят възлюбен Син е господар и цар. И затова ни се молим сега да излезеш Твоя Дух на покаяние в нашата страна. Ти знаеш състоянието на всеки един, ти знаеш състоянието на нашия народ, Отче благи, че всички тези проблеми, всички тези нужди, всичко това е резултат от грехът на народа. Отче благи, но ние се застъпваме за нашия народ, защото ние сме части от Твоята църква, Господ Исусе, а ние сме части от този народ. И Ти си ни оставил тук да бъдем светина, да бъдем сол, да изобличаваме грехът и да благовестваме спасението чрез вяра в Господ Исус Христос. И ни желаем спасението на народа ни. И затова ни си застъпваме, Отче благи, и се молим, действай със силата Духа си. Откривай истината на народа, че грехът е причината за всичко. Изобличи ги за грех, за правда и за съд. И нашия живот да бъде едно свидетелство, че Ти си този, който може да разрешиш проблемите на всеки един човек и да разрешиш проблемите на нашата страна. Моля Ви се за управници, Отче благи, открием истината, че чрез вяра в Господ Исус Христос може да се постигне благоденствие на народа. Но без вяра в Исус Христос нищо не може да се постигне. Но Ти се молим да им откриеш истината, да ги благословиш и чрез тях да потече благословение за нашия народ. Благодарим Ти за всичко. Слава Ви. Амин. Седнете. До 20 стих. До 20. До 20. До 20 стих. Апостолът, след като е разгледал резултатът от действията на Божия Святи Дух върху людите и дава вече съвети как да се обхождат като в живота, казва, бивайте поддържатели на Бога. Не на човек, а на Бога, като негови чада. Знаете, че малките деца поддържават на родителите си. Момичетата искат да бъдат като майката и
момчето иска да бъде като бащата и му подражава. И точно това казва апостол Павел. Ние като Божи жена, подражавайте на Бога. Обхождайте се като Божи синове, като свети. Живот на свети. Именно това, което ни съветва апостол Петър в своето послание, първа глава, казва, че ние сме избавени от кой? Защото много хора се казват, ама така са живели бащите и така си живеем и ние. Апостол Петър казва, суетен, празен живот, наследен от бащите. И затова не иска да подражаваме. А да подражаваме на Бога, да се обхождаме, както прилича на свети. Това е съветът. Това е апелът, който Бог иска от всеки от нас. Да се обхождаме като свети. Да оставим старото естество, старият човек. Защото старото естество е, това е човекът на греха. А той върши всички онези неща, които върши грешник. Словото Божие казва плата. Това е старото грешно естество. Много малко места, като се говори за път, се разбира за човешкото тяло. Обикновено и това е основното значение, плата, старото греховно естество. Не се обхождате по път, казва се обхождате по дух. Подържавайте на духа. Какви са делата на плата? Апостолът ги описва подробно в четвърта глава, предишната глава, която разгледахме, какво вършат човеците, живеещи в грехът. И се казва, а вие сте излезли от това състояние и вече не трябва да се обхождате така, както те се обхождат, живеейки в грях. Защото грехът е този, който владее човекът с неговото старо естество и той не може да върши Божията воля. Казва, вие сте излезнали. И сега като сте излезнали, какво трябва да правим? Не да живеем вече по стария начин на живот, не да подражаваме на тези, които са живели тогава. Защото старото естество е подвластно на грехът. И тук апостолът казва и предупреждава именно в Ефес. Той набляга много за това разпуснат живот, който са били под власт на ефесяните. Там, за голямо съжаление, в наше време вече така сексуална разпуснатост. Артемида Диана Ефеска, вие сте слушали този възглас, който издават ефесяните в дела на апостолите, когато апостол Петър, апостол Павел, заедно с другите, са в Ефес. Диана или Артемида, това е богинята, голям храм в Ефес и служението, поклонението на Артемида или Диана Ефеска е да общуват сексуално общение с своите жрици. Както виждате, това е от древността и до сега се продължава. И тази сексуална разпуснатост се в наше време. И тук апостолът на 2-3 пъти в посланието набляга именно на това нещо, защото ефесяните са били от тези жители на града, който е живел в тази сексуална разпуснатост, в грехът. И вие казвате, излезахте вече. И сега вече трябва да се обхождате като свети, както подобава на светите. Защото казва, ако живеете както сте живели преди, Божия гняв се открива именно от тази неправда върху човеците. И не виждаме, че Божия гняв се открива и сега и се чудим защо стават много неща, които вървят и защо
Уж сме всички просветени, знаем нещата, но Бог не променя отношението си към греха. Грехът е грех и той си носи последствията. И всеки един, който съгрешава, си носи последствието от грехът, който е извършен. Няма изключение. И апостолът каза, Божия гняв се открива по всяка неправда. По всяка неправда. Няма изключение. Ако се върши неправда в църквата, Божия гняв е там. Ако се върши неправда в обществото, Божия гняв е там. Затова няма какво да се учудваме, защо стават нещата така. Защото Божия гняв се открива против всяка неправда на човеците, които възпрепятстват истината. И ние сме свидетели именно на това, че се възпрепятства истината. И затова тук апостолът казва, а вие като свети не участвате в делата на тъмнината. А по-скоро ги изобличаваме. Но сега искаме да прикрием нещата така, че да се минем, че и ние сме много добри християни. Някога сме били доносници, сме клеветели, другите ли сме представили неправда като правда, или сме докладвали неща, които не е трябвало да казваме, а сега не ми такива бяха времената, ние сме пак сме си християни, ние сме си добре, но не живеем добре. Защото се е размила границата. А Господ иска именно тая граница да не се размива. Има граница между светлината и тъмнината. Няма здрач. Или е светлина, или е тъмнина. Не може нито тъмно, нито светло, така нещо. Смесено, Бог не търпи такива неща. Има граница между тъмнината и светлината. Познаването на Божията воля казва от опит. Да познавате от опит каква е Божията воля. От опит не да ти казват, че Божията воля е такава, а ти да се опитал каква е Божията воля. Каква е Божията воля за светиите, за нас. Какво трябва да знаем? Какво иска Бог? Защо питате каква е Божията воля? Тя даде на Словото. Какво е първото нещо, което Бог изисква от нас? Нашето спасение. Това е Божията воля. И точно това указва Христос в посланието към Евангелието от Йоанна, 6 глава. Той говори на тези множества, които бяха нахранени и ги намери в Капернаум, и те го питаха какво да правят, за да вършат Божията воля. И той каза, Божията воля да повярвате в този, който е пратил. Значи да повярваме в Исус, това е Божията воля. И след това какво казва? Ето ги четем 6 глава, 39-40 стих. И ето волята на Тогава, който ме е пратил. От всичко, което ми е дал, да не изгубя нищо, но да го възкреси в последния ден. Защото това е волята на Отца. Всеки, който види Сина и повярва в Него, да има вечен живот и аз да го възкреся в последния ден. Това е волята. Това, което Бог иска да направи. Защо питаше, каква е Божията воля. Но след това какво е да? Живейте в мир с всички човеци и онова освещение, без което никой няма да види Бога. Четем в посланието към евреите, 12 глава, 14, 13 глава, 12. Бог пише нашето освещение. Това Божията воля. Какво трябва да правим? Да сме святи. Ама искам да отида там, ами ако те допринася за твоето святост, отива, и ако не допринася, какво те ми е? Ни там не ти иде место. Защо? Защото Бог казва още в закона, в Левит 19 глава, той казва, бъдете святи, защото аз, Господ, съм свят. Той иска нашата святост, иска нашето освещение. И той действа, за да ни освети. Това е волята на Отца ми. Да извади от греха човекът, да го спаси, да го освети, това е волята. С неговата воля казва сме осветени. Бог ни освещава. А
Господи, трябва да вземем грехът. Каква е неговата воля? Да прославяме Бога. Всяко нещо, което вършим, трябва да бъде за прослава на Бога. Ако не е за прослава на Бога, няма какво да го вършим. То не ни трябва. Защото това е волята. И Христос какво каза на тези множества, събрани в планината и тази, чуда негова проповед на планината, планинската проповед, в Матея 5 глава 16 стих казва: да видят вашите добри дела и да прославят вашия небесен Отец. Значи всичко това, което вършим ние в нашия живот, трябва да бъде за прослава на Бога. Какво питаш, каква е Божията воля? Ми това е. Всичко, което вършиш, да бъде за Божия слава. Където и да сме, каквото и да правим, за Божия слава. Това е Божията воля. И затова не се питаме какво да правя. Ами това Бог иска да прави, какво се питаш? Дотида ли там, където да отидеш, ти трябва да бъдеш за слава на Бога. Където и да си. Чрез тебе Господ трябва да се прослага. Основната цел, която Бог е имал с човека да го създаде, това е да се прослави Бога. Божията слава се вижда видимо чрез нас, че Той е създал нещо, което е съвсем различно от всичко това, което е в творението. И човекът е създаден от Бога за Негова слава. И затова всичко това, което вършим, където да сме, каквото и да правим, в каквито положения да се изпадем, да се прослави Бога. Където да си, каквото и да е твоето състояние, било здраве, било в болест, изпитание, как може в това положение, в което се намирам, да прослави Бога? А не да мислям да се молим да не отърве от това положение. Той иска това положение, в което се намираме, да го прославим. И тогава той ще действа много по-добре за всеки един от нас, защото той знае това, което ни трябва. Но ние трябва каквото и състояние да се намираме, как може това положение, в което аз се намирам, да се прослави Бога. Това е неговата воля. А ние искаме точно тази работа да не вършим. Да не вършим неговата воля, затова да се молим каква е Божията воля. Това, което получение се намираш, слава на Бога. Бог знае къде си. Ти мислиш, че той не знае нищо. И ти трябва да му кажеш, че това в положение, в което се намираш, е много лошо, да може да те отърве. Но той знае, че си там. Па може нарочно да те пратя там. Това е Божията воля. От опит да познаем каква е Божията воля. А Божията воля, той иска да ни спаси. Той иска да ни освети. Той иска нашия живот да бъде за Негова слава. И когато знаем тези неща, няма да се питаме, ма каква е Божията воля. А когато се питаме каква е Божията воля, знаете ли какъв е мотива? Как да не я вършим? Като там, където сме, трябва да извършим, ама не мисля, че да я вършим, да видим какво Бог иска да ни каже. Т.е. да ни отрева това положение, в което ние се намираме. Защото ние искаме да прославим Бога, но по наш начин. И тук апостолът казва нещо, което е много мъчно за всички нас. Не участвайте в делата на тъмнината, а ги изобличавай. Има как да му кажем, аз я. И знаете ли какво оправдай? Аз го обичам, бе, как да му кажа. Ме не го обичиш. Защото ако остане в греха, ще загиви. И как го обичиш тогава? Ако го изобличиш, може да се върне. Това е значи го обичам. Обичта, Божията любов, любовта между църквата не е сантиментална само. Те ме чувстват, но това е пожертвателност. Ние искаме този човек да не загине. Ако го обичаме, ще го изобличим, да може да го върнем. Но ако не го изобличим, може да се загине. Как го обичаме тогава?
Значи не можем да оправдаваме себе си с нещо, което Господ казва. Не участвайте в злата на тъмнината, а по-добре ги изобличавайте. И сега президента ни призова да се молим, ама тези, които бяха президента, не му казаха какво трябва да правим. Не можем да се молим за благословение на народа, ако народа не се мокае. Е, това е работата на църквата. Това трябва да го каже църквата. Добре, господин президент, че се молим ние, но ако народа не се мокае, колкото да се молим, нищо няма да има. Това е положението. Нищо няма да има. Никакъв резултат няма да има, ако човекът не остави грехът. Колкото ще да се моли. Целият свят да се моли, ако не остави грехът, няма подобрение. Защото всичко, което е в страната ни, е резултат именно на това грешно състояние, което се намира целият наш народ. И това е работа. Не участвай в тъмната, а изобличавай. Това е Божията воля. Ама нас не изисти. Тая болема е малко трудно да я вършим и затова искаме да се отървем. Апостол отказа, от опит трябва да познаваме нещата. Когато изобличим човека за грях и му кажем пътят на правдата и се помолим за него, Святия Дух може да действа в него и то да се върне. Защото казва, какво е времето? Дните са лоши. Това е времето, в което живе. Един бред казва лукаве. И сега това време, в което ние живеем, как да го използвам? Това казва не като глупави, а като мъдри. Използвай благовремето, което е дадено. Каквито ще да са дните, каквито и да са лоши дни, ние трябва да ги използваме. Защото сме разумни. Разумността е резултат от действието на Святия Дух в нашия ум. Използване времето, каквито да са дните. Има една песен, Боже Твой, слата глас, слушаме ли там третата страфа, каза, макар и мрак да е и черни дни, пак на теб ще се надеем, Христе, за любовта Твоя ще пеем хвала. Каквито да са дните, лукави са, лоши са, но ние ще славим Бога. Защото това е Божията воля. И тогава заключава накрая това поучение. За всичко благодарете. За всичко. Искам да запомня. За всичко. Каквото и да даде в нашия живот. Благодарим на Бога. Слава на името. Защо? Бог работи с оглед на вечността. Ние работим с оглед за това време, как да ни е добре тук. Но Бог иска, може би, да иска тук да не ни е добре толкова, но да ни е добре там. И Той работи именно с оглед на вечността, а не времените с положение, в което ние се намираме. И затова казва, за всичко благодарете. Подготвя се, искаш да отидеш на работа, старая се, явявай се на интервю, успешно изстреляваш всичко и чакаш да те назначат на работа и не те назначават. И какво ще прави? И ще благодарим на Бога. Защо ми предвидя нещо друго? Ако някой от вас следи тази духовна мана, ако искате, по-милата година имаше там една сестра разправяше тази злобност. Мъже са кратени от работа. Кандидатства за дърго. Явява се на интервю всичко добре и там го одобряват, че са съгласни и чакат да го назначат, да го назначават. След един месец същата фирма фалира. Значи ако го бяха назначили, след един месец па ще бъде безработен. А след три месеца го назначат друга работа, към го приемат, по-близо до дома му, по-малко разходи пътуването и по-добра работа. Значи за всичко благодарете. В момента може да издетеше неблагоприятно положението, но Бог е този, който върши нещата. И така,
не се обхождайте като глупови, а като мъдри. А за да бъде мъдри, Святия Дух трябва да бъде в нас. Той е мъдростта. Божия Дух, Христовия Дух, Святия Дух е в нас. И тогава ще се обхождаме като мъдри, знаем Божията воля и Бог да ни благослови да изпълняваме. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за Словото, което се ни дава. Благодарим Ти за тези истини, които Ти ни казваш чрез Словото Си. И сега Ти се молим, Отче благи, което Словото се целя да дълбоко в нашите сърца и души и то да се развива, да расте, да дава плод за вечен живот. И Ти благодарим, че Ти даваш тези истини чрез Своето Слово. Но Ти се молим, че с Твоя Свят Дух да ръководиш нашите размишления и когато четем и размишляваме върху Твоето Слово, Ти да ни разкриваш все повече и повече истините на Словото, защото Твоето Слово, това е Твоята воля. И ми Ти благодарим, че ми си ни разкрил волята Си и си ни открил истината чрез Твоя възлюбен Син и си ни приел при себе Си. Извлекал си ни от тината на греха, поставил си ни в своето царство и очакваш от нас да бъдем верни Твои святи и ни живеем Твоя, че благи. Ние сами нищо не можем да направим, затова молим се и изпълвани с Духа Си ръководини, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но през всички дни, които сме тук на земята, да вършим това, което ще бъде за прослава на Твоята. Това молим в името на Христа. Амин. Една песен, с която да завършим. Бог е храна моя. Записам нещо, може ли? Може, разбира се. Стих 14. Това е казано, стани ти, който спиш и възкреси от мъртвите, ще посвети Христос. За коя група човеци се отнася това? За вярващи, за спари, за невярващи или за кой? Това се отнася. За всички. Ние често си спиме. А Бог иска да сме будни. И каже, възкръснеме без Бог. И възкресни от мъртвите. Да. И ви се възкръснат от мъртвите, други ви сега. В Стария Завет всички мъртви казват, че спят. Това е формата, която се взима. И Христос се употребява, когато говори за Лазар. Нашият приятел Лазар вика за спа. И не очите не вземе. Той е щом за спиката, ще оздравее. Христос казва, и му хори умряви. Значи, така че тези, които са спят, са мъртви и трябва да възкръснат. Вярващи християни, които си лежат, ние сме плездахме прави, как готова слава на Бог и повече нищо. А, тези, които спят, са вярващи християни, така? Да, да. И как са мъртви, що са християни? Вижте, какво е? Спорите се, бе! Оле! Дай сега, десетте девици, пет разумни и пет неразумни, какво казваш? На всички се додрява. А, да. На всички, на всички. Така пазах. На всички се додрява. И затова Бог иска не да спим, а да сме будни.
Бог намира, който чрез кръвта на единият вечен завет е въздигнал от мъртвите великия пастир на овците, нашия Господ Исус, да ни усъвършенства всяко добро нещо, като действа в нас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, Комуто бъде слава Бог. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с чудата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и в целия свят сега и през вековете. Амин. Следващата събота си имаме Господа. Амин.